Стивън Кинг. Куджо. Тази книга е за брат ми, Дейвид, който ме държеше за ръка. Когато пресичахме Уест Брод Стрит и който ме научи как да правя кукички за бесене от стари закачалки. Номерът беше страхотен и аз правех само това. Обичам те, Дейвид. Старите майстори знаят смъртта. О, колко добре я познават. Тя идва в живота ти в миг, тогава, когато друг някой се храни, отваря прозорец или тя го крачи напред. Х. У. Оден, музей на изящните изкуства. Старият Мурджо умря. Смъртта му беше тежка. Земята в задния двор се разтресе, лопатата лъсна за миг, гробът рази на уста и в него аз пуснах го долу, опасан с златна веришка. И всичко направих, както преди. Зовях го по име, зовях го без спир. Тук, Мурджо, тук, верни приятелю. Народна песен. Не, бе, тук няма нищо наредно. Професорът по тестени изделия Шарп. Имало едно време, ала не много отдавна, едно чудовище, което се появило в малкия градец Касъл Рок, щата Мейн. През 1970 г. то убило една сервитьорка на име Алма Фречер. През 1971 -та. Една жена на име Полин Тутейкър и първокурсничката Черил Муди през 1974 г. Красивото момиче, наречено Карл Данбаргър. През есента на 1975 г. учителката е Рингурт, и най-накрая, в началото на зимата през същата година, ученичката Мери Кейт Хендрасън. Чудовището не беше върколак, вампир или тълъсъм, нито пък някакво непознато създание от омагиосаната гора или снежните степи. Беше просто ченге на име Франк Дот с психически и сексуални отклонения. Един добър човек на име Джон Смит, като по чудо го разкри, ала преди да бъде заловен. И може би така стана по-добре. Франк Дот се самоуби. Хората бяха шокирани, естествено, но повечето от тях ликуваха, защото в този малък град чудовището, което ги бе преследвало в сънищата им, бе мъртво. Най-после мъртво, кошмарите на града бяха заровени заедно с Франк Дот в гроба му. И все пак, дори в нашия образован век, когато толкова родители осъзнават опасността от психически отклонения, които могат да причинят на децата си, трябва да е имало в Касъл Рок някой родител или може би просто някоя баба усмиряващи мълчуганите с приказки за това как Франк дот ще дойде и ще ги вземе, ако не внимават и не са послушни. И сигурно децата изведнъж са млъквали, поглеждайки към тъмните прозорци, мислейки си за Франк дот в неговата лъскава черна мушама. Франк дот одушвачът, който убиваше, убиваше и убиваше. Ето го там навън. Навярно шепти някъде бабата, докато вятърът се втурва в комина и тихо стене около стария капак, затиснал дупката в кюнеца на печката. Там навън, ей ако не слушаш, ще видиш лицето му да наднича в прозореца на спалнята ти, след като всички в къщи са заспали, освен теб. А може да го видиш посред нощ, как ти се хили от килера и да вдига знака стоп с едната си ръка, докато децата пресичат улицата, а в другата държи браснача, с който се е самоубил. Така че мълчете, деца, ше-ше-ше-те, тихо. От всичко най-потресаващ бе краят. И разбира се, децата сънуваха кошмари, лежаха будни нощем а празната къща на Дот, майката на Франк, получи удар и почина скоро след сина си, бързо се превърна в къща, преследвана от духове и хората я отбягваха. Тези събития обаче отминаха. Това бяха евентуалните странични явления на една поредица от безсмислени убийства. Но времето минаваше. Минаха пет години. Чудовището го нямаше. Чудовището бе мъртво. Франк Дот се разлагаше в ковчега си. Ала чудовищата никога не умират. Върколаци, вампири, тълъса ми, непознати създания от степите. Едно чудовище никога не умира. И то се върна отново в Касъл Рок през лятото на 1980 година. Звезда, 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 Тат Трентън, 4 годишен, се събуди една сутрин, малко след полунощ, за да отида до туалетната. Той стана от леглото си и полусънен се опъти към ярката ивица светлина, процеждаща се през полуоткрехнатата врата, като смъкна панталоните си. Уринира цяла вечност, пусна водата и се върна в леглото. Дръпна завивката си и точно тогава видя чудовището в килера. Беше ниско, с огромни плещи, издали се над кривия му къзврат. Очите му бяха горящи, кихли барани дубки. Бе същество на половина човек, на половина вълк. Когато се изправи, тестисите му увиснаха, козината му штръкна, дъхът му тих, смразяващ двой и свистя в гърлото му. Очите му гледаха лудо и се хилеха. Очи, обещаващи ужасна смърт и криещи в себе си музиката на задавени писъци. Нещо там в килера. Тат чудоволно ръмжене. Усети сладника в дъх, ухаещ на гнило месо и покри очите си с ръце. Пое дълбоко въздух и изпищя. В другата стая се чу приглушен вик, баща му. И един друг вик на оплаха. Какво беше това? В същата стая. Беше майка му. Чу се шум от тичещи стъпки. Когато родителите му влязоха, Тат плахо погледна през пръстите си и го видя в килера как се озъбва с зловещата увереност, че майка му и баща му можеха и да дойдат, но те със сигурност щяха да си отидат и тогава. Стаята се обля в светлина. Вик и Дона се приближиха до леглото му и се спогледаха тревожно, като видяха тебеширено бялото му лице и втрещени очи. Тогава майка му каза. Не, тросна се. Нали ти казах, че три сандвича ще са му много? Вик. А после татко му седна на леглото прегърна го през гърба и го попита какво му е. Тат отново се престраши да погледне към разиналата паст на килера. Чудовището го нямаше. Вместо някакъв си там свиреп звяр, той видя само двете неравни купчини одеяла и зимни нощници и пижами, които Дона още не бе успяла да прибере в килера на третия етаж. Те бяха струпани върху столчето, на което тат се качваше, за да стигне най-горния рафт на килера. Вместо грозната триъгълна глава, забучена на криво върху врата и хищния, изпиващ поглед, малкият видя плюшеното си мече, разположено върху по-високата купчина. Вместо горящите, кехлибарени дубки го гледаха лъскавите, кафяви, стъклени очички, с които мечо наблюдаваше света. Какво има тадър? Попита отново баща му. Има чудовище. Изплака тат. В килера. Извика, той и е избухна в сълзи. Майка му седна до него. Взеха го между тях, галеха го и го успокояваха с каквото могат. Последва обичайният родителски ритуал. Казаха му, че няма чудовища и че просто е сънувал лош сън. Майка му обясни, как сенките понякога заприличвали на ужасните работи, които показвали по телевизията и в детските списания. А Татко му каза, че всичко е наред Окей, и че в къщата няма нищо, което би могло да му причини зло. Таткимна се съгласи, че е така, макар да знаеше, че не е. Баща му му обясни, как в тъмното двете купчини одеяла се изглеждали като огромни плещи а мечето – като кривната глава. Светлината от туалетната се била отразила в очите на играчката и те заприличали на очите на истинско животно. Виж сега, Тадър рече баща му. Наблюдавай много внимателно. Тад го наблюдаваше. Баща му взе двете купчини от и ги бутна назад в килера. Малкият чу как закачалките леко издранчаха, разказвайки за татко му на техния си, закачалчески език. Стана му смешно и се засмя. Майка му видя усмивката му и също се усмихна с облегчение. Баща му излезе от килера, вземе чето и го сложи в ръцете му. А най-вече, каза той с патос, като се поклони и накара тат и мама да се разсмеят. Изплашило те е столцето. Татко му плътно затвори вратата на килера и сложи стола отпред. Все още се усмихваше, когато дойде до леглото на тат, ала погледът му бе сериозен. Добре ли си, тат? Да, отвърна малкият и после се насили да каже. Но то беше там, татко. Видях го. Наистина. Въображението ти е видяло нещо. Тат каза баща му и го погали по косата седрата си. Топла длан. Но всъщност ти не си видял истинско чудовище в килера. Няма чудовища, тат. Има ги само в приказките и в твоето въображение. Тат погледна първо майка си, после баща си и отново майка си. Обичаше широките им добри лица. Наистина ли? Наистина, отвърна майка му. А сега искам моето голямо момче да отиде да си спишка. Ходих. За това се събудих. Ами хайде, рече тя, защото родителите никога не вярваха, убеди ме, че си прав. И тъй. Той отиде в туалетната, а тя го наблюдаваше как пуснат четири капки. После майка му се усмихна и каза. Виждаш ли? Значи все пак е трябвало да се изпишкаш. Примирен, тат кимна. Върна се в леглото. Завиха го хубаво с одеялото. Целунаха го ала когато застанаха до вратата, страхът отново го обви като някаква студена и влажна пелена, като парче месо, от което лъхаше на безнадежна смърт. О, моля ви, помисли си той, но нищо повече, а само това. О, моля ви, моля ви, моля ви. Навярно баща му долови неговата мисъл, защото се обърна с ръка на електрическия ключ и повтори. Няма чудовища, тат. Да, татко, отвърна тат тъй като в този миг очите на Вик бяха далечни и забулени и той сякаш имаше нужда да бъде убеден. Няма чудовище. Освен това, което е в килера на стаята ми, светлината угасна. Лека нощ, тат. Гласът на майка му достигна до него мек и нежен, а в съзнанието си тат закрещя. Пази се, мамо. Те изяждат жените. Във всички филми хващат жените, отвличат ги и ги изяждат. О, моля те, моля те, моля те. Ала майка му и баща му вече ги нямаше. И така, тат Трентън, четири годишен, лежеше в своето легло, стомахът му бе свит на кълбо, а мускулите му стегнати като пружини. Завивката бе дръпната до брадичката му и с едната си ръка притискаше плюшеното мече към гърдите си. Върху стената се виждаше люк звездоходецът, на другата имаше плакат, показващ голяма, весело усмихната катерица, клекнала върху някаква сокоисти Ако животът ви поднесе лимони, направете си лимонада казваше нахално ухилената катерица. На третата стена беше целият пъстър свят от Сезам Стрит. Биг Бърт, Арни, Оскар, Гроувър. Добрито теми, добра магия. Обаче вятърът отвън, майчице. Как само пищеше над покривите и се втурваше надолу в черните тръби. Тат нямаше да може да заспи тази нощ. Малко по малко кълбото в стомаха му се разплете, пружинките в мускулите му се отпуснаха. Започна да се унася. И тогава един друг писукащ звук, не този на вятъра отвън, го стресна и го накара отново широко да отвори очи. Бяха пантите на вратата на килера. Скъръц, тънък, скрибуцащ звук, толкова тих, че навярно само кучетата и будните малки момченца биха могли да го чуят. Вратата се отваряше бавно и сигурно. Мъртвешка паст, откриваща черната си бездна сантиметър по сантиметър, стъпка по стъпка. И в тази черна бездна беше чудовището. Бе клекнало на същото място, както преди. То се ухили на тат а мускулите му се извисяваха над криво забучената му глава. В жълтите му очи светеше безсмислено кухо-коварство. Нали ти казах, че ще си отидат, тат? Шепнеше звярат. Накрая те винаги си отиват и тогава се връщам аз. Харесва ми да се връщам. Харесвам и тебе, тат. Сега вече ще се връщам всяка нощ. И всяка нощ ще се приближавам по-мъничко до твоето легло, още малко и още. Докато една нощ преди да успееш да ги повикаш с писъците си, ти ще чуеш ръмжене, ще усетиш как някой ръмжи точно до тебе. Това ще бъда аз, тат, и ще скоча върху тебе, а после ще те изям и ти ще бъдеш в мене. Втрещен и ужасен, тат гледаше чудовището, изпаднал в някакво тъпумно вцепенение. Имаше нещо в него, което му бе почти близко. Нещо, което той сякаш познаваше. Това бе най-страшното, че нещо в него му бе почти познато. Защото, защото аз съм луд, тат, аз съм тук и съм бил тук през цялото време. Казвах се Франк Дот някога и убивах жени. А може и да съм ги изяждал. Тук бях през всичките тези години и следях всичко сухо прилепено към земята. Аз съм чудовището Тат. Старото познато чудовище и скоро ще те имам. Усещаш ли как идвам към тебе все по-близо? И по-близо. Навярно онова нещо. Там в килера говореше със собствения си, със къщ глас или пък с гласа на вятъра. И така да беше, а и да не беше, нямаше значение. Тат чуваше думите му, ужасен и неподвижен. Сякаш бе хипнотизиран на границата на припадъка и все пак напълно буден. Гледаше зъбещото се в тъмнината лице, което му бе почти познато. Тази нощ нямаше да заспи повече. Може би никога вече нямаше да може да спи. Ала по-късно, по някое време, между 12 и 1 часа, вероятно защото бе малък, тат пак се унесе. Отначало сънят му бе неспокоен, изпълнен с космати, плещести чудовища, които с блеснали зъби го преследваха, докато накрая малкият потъна в дълбок и безпаметен сън. Вятърът надълго и на широко си говореше с черните тръби на комините. Високо в небето се издигаше тънкият сърп на бялата, пролетна луна. Далече, далече сред някакво пусто поле в нощта или в Боровата гора на край града диво залая куче. После всичко утихна а в килера на Тат Трентън нещо непрестанно бдеше. Звезда, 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 ти ли си преместил одеялата? Попита Дона мъжа си на следната утрин. Тя стоеше до печката и пържеше бекон. Тат бе в другата стая и гледаше предаването за новите животни в зоопарка, похапвайки пръчици Туинкъл от купата си. Пръчиците Туинкъл бяха от серията Тестени изделия на Шарп, а Трентънови получаваха всички тестени изделия на Шарп безплатно. А, измънка вик въпросително беше се зачел в спортните вести. Той бе пришелец в Нью Йорк и не успяваше да се запали по отбора на Ред Сокс. Но нямаше как да не изпита макар и болезнено удоволствие от факта, че играчите на Мец се готвеха за още една блестяща победа. Одеялата в килера на Тат пак бяха на стола, а и той също бе на старото си място. Вратата пак беше отворена. Дона донесе на масата все още цвъртящия бекон, а мазнината капеше върху книжната салфетка. Ти ли си ги поставил обратно върху стола? От къде на къде? Отвърна Вик, обръщайки страницата. Там така смърдина нафталин. Странно, тогава тат трябва да ги е преместил. Вик бутна вестника в страни и погледна жена си. За какво говориш, Дона? Помниш ли кошмара от снощи? Как няма да го помня? Помислих си, че малкият умира или че е получил гърч. Знам ли, Дона кимна. Тат мислеше, че одеялата са нещо като. Тя не довърши и свира мене. Някакъв тала съм, рече Вик и се ухили. Майче да, ти му даде мечето и сложи отделата навътре в килера. Но днес, когато влязох да оправя леглото му, те пак бяха върху стола. Дона се засмя. Надникнах вътре и за момент ми се стори. Ето значи откъде на тат му се виждат такива неща. Каза Вик и отново взе вестника. Имаш да вземаш чи отрите трите сандвича. Додаде той закачливо. По-късно, когато Вик излетя навън, забързан за работата си, Дона попита тат, защо е поставил отделата пак върху стола след като така са го оплашили през нощта. Тат погледна нагоре към нея и иначе веселото му и живо лице сега изведнъж се състари, стана бледо и замислено. Книжката му за отсветяване, Звездни войни, лежеше отворена пред него. Той так му работеше върху картината с междузвездната кръчма, стиснал зелената си боичка, за да отсвети лакомчо. Не съм аз, но тат, ако не си ти, татко ти не е и аз не съм. Чудовището ги е преместило, рече тат. Чудовището в килера ми. И той отново се наведе над картината. Дона стоеше до него и го гледаше, разтревожена и леко оплашена. Тат беше умно момче и може би твърде впечатлително. Това не бе много радостно. Трябваше да поговори с Вик тази вечер. И то сериозно. Спомни си какво каза баща ти. Тат рече Дона. Такива неща като чудовища няма. Поне не и през деня, отвърна и той и се усмихна, така открито и лъчезарно, че Дона за миг забрави страха си. Тя разроши косата му и го целуна по бузата. Дона възнамеряваше да говори с Вик, ала докато Тад беше в детската градина, дойде Стив Кемп и тя забрави. Същата нощ малкият отново нададе писък. Пищеше, че той е в килера му. Чудовището, чудовището. Вратата на килера бе отворена. Одеялата бяха върху стола. Този път Вик ги отнесе на третия етаж и ги пъхна в килера там. Заключих го. Тадър рече Вик и целу на сина си. Сега всичко е наред. Заспивай и приятни сънища. Но тат дълго не можа да заспи. А преди да заспи, вратата на килера се отключи сама като штракна тихо и коварно и мъртвешката паст отново зейна, разкривайки черния си мрак, черния мрак, където нещо космато и с остри зъби и ногти чакаше. Нещо, което миришеше на престояла кръв и зла прокоба. Здравей, тат! Прошепна то със зловонния си дъх, а бялото и тънко острие на луната надникна в прозореца на тат. Сякаш беше окото на мъртвец. Звезда, звезда, звезда. Най-възрастната старица в Касъл Рок, все още жива през тази късна пролет, бе Евелин Чалмърс, известна сред най-старите жители на Касъл Рок като Леля Еви, а на Джордж Миара, известна като Дъртата Кресливка. Той носеше пощата и състояща се главно от каталози, талони от Reader's Дайджест и брошури с молитви на Вечния Христос, и слушаше безкрайните им монолози. Единственото, за което я бива Дъртата Кресливка, е да предсказва времето, казваше понякога Джордж, когато сядаше на чашка с приятели в Мелоутайгър. Тайгър. Името беше глупаво за кръчма, но тъй като бе единствената в Касъл Рок, нямаше как, мъжете я посещаваха. Всички се съгласяваха с Джордж. Като най-старата жителка на Касъл Рок, през последните две години Леля, Еви, вечно ходеше с бастун, щом като старият Арнолд Хибърт, който бе на 101 години и страдаше от такова старческо оглупяване, че да говориш с него се равняваше на интелектуалното предизвикателство да говориш с празна Некия. Падна в задния двор на старческия дом Касъл Ейкърс и си счупи врата точно 25 минути след като за последен път си бе подмокрил гащите. Леле Еви не бе и наполовина толкова оглупяла, колкото стария Арни Хибърт. Нито пък бе толкова стара. Но на 93 години тя бе достатъчно възрастна, за да може да се излъже като Арни и да напусне собствения си дом както обичаше да вика, с все сила на мрачния и често налегнат от махмурлук Джордж Миара, когато последният и носеше пощата. Но пък я биваше да предсказва времето. По всеобщо съгласие сред възрастните хора, които се интересуваха от такива неща, Леля никога не грешеше за три неща. През коя седмица на лятото да се окоси тревата? Дали ще бъде добра или лоша реколтата от боровинки и какво ще е времето? Един ден, Рано през този юни, Евелин се дотътри до почтенската кутия в края на пътеката с димяща цигара и облегната на бастунчето, дадено и от Бостън Пост, което ще отида у Вин Марчант, щом дъртата кресливка хвърли топа и най-после ще се отървем от тебе, Еви, мислеше си Джордж Миара. Тя изрева някакъв поздрав към Джордж. Очевидно, собствената и глухота я бе убедила, че в знак на съчувствие към нея целият свят бе също оглушал и завика, че това лято щяло да бъде най-горещото от 30 години насам. Горещо в началото, горещо и в края, горещо и по средата. Дареше се Леля, Еви, огласяйки пладнешкия покой на града и напъвайки меховете на дробовете си. Така ли? Попита Джордж. Какво? Така ли? Рекох. Изкрещя Джордж. Това беше още една забележителна черта у Леля Еви. Караше те да викаш заедно с нея. Човек можеше да си спука някой кръвоносен съд. Да ми умре конят, ако не е тъй, изрева Еви, а пепелта от цигарата и падна върху ръкава на униформената риза на Джордж, който току-що я бе взел от химическо чистене и я бе облякал нова новеничка. Той бръсна пепелта с примирение. Леле Еви се наведе към прозореца на колата, за да може по-добре да вика в ухото му. Дъхът и миришеше на кисели краставички. Полските мишки избягаха от коренищата. То ми ни довидял как елените остъргват кадифения слой от рогата си при Мусантик Понт и как там се появила първата червеношийка. Когато се стопи снегът под него, имаше трева, зелена трева, мяра. Така ли Еви, рече Джордж, защото все пак трябваше да каже нещо. Започваше да го боли главата. Какво? Така ли, Лелю Еви? Изкрещя Джордж Мяра, и от устата му излетяха пръски слюнка. Ами да, изрева доволно в отговор Леле Еви. Късно с нощи видях една огромна светкавица. Лош знак, мяра. Ранната жега е лош знак. Тази година може и да умрат хора от жегата тежки горещини настават. Трябва да тръгвам, Лелю Еви, извика Джордж. Имам специална доставка за Стриджер Болио. Леля Еви Чалмърс отметна глава към пролетното небе и се закикоти. Киска се така известно време, като едва не се задави и поръси предницата на халата си с още пепел. Тя изплю фаса, залепнал в края на устата й и той падна димящ на пътеката до обувката й, обувка черна като печка и стегната като корсет, предвидена да трае векове. Имаш специална доставка за Френчи Болиоли, ами че той няма да може да прочете своето собствено име върху върху над гробната си плоча. Трябва да вървя. Лелю Еви, рече припряно Джордж и включи на скорост. Френчи Болио е най-големият глупак по рождение, когато Господ някога е създал. Изрева Леля Еви, но вече към прашната диря, оставена от колата на Джордж, който бе успял на време да избяга. Евелин стоя до почтенската си котия цяла минута, Загледана след отдалечаващата се кола, за нея нямаше писма. Те бяха голяма рядкост. Повечето от хората, които познаваше и които можеха да й пишат, бяха вече покойници. Тя предчувстваше, че скоро ще дойде и нейният ред. Настъпващото лято вещаеше злини и я плашеше. Леля Еви спокойно можеше да говори за мишките, избягали от коренищата, и за ярката, знойна светкавица върху пролетното небе. Ала не смееше да говори за жаравата, която усещаше някъде при хоризонта, сякаш някакъв мършев и все пак могъщ звяр бе клекнал там с проскубаната си козина и горящи червени очи. Не смееше да говори и за сънищата си, жарки, без сянка и стръвни. Не смееше да каже и за утрините, когато сълзите без причина пълнеха очите и сълзи, които не облегчаваха, а само пареха клепачите като някакво ненормално августовско потене. Дори във вятъра, който не идваше, тя усещаше някакво диво безуми. Джордж Мяра, ти си един стар прадле, рече Леля Еви. Провлачвайки последната дума, което й придаде едновременно драматично и абсурдно звучене. Тя се запъти обратно към къщата, облегната на бастуна си, подарен и от редакцията на вестник Бостън Пост, на тържество, организирано от Градския съвет за единствената й заслуга, че успешно е доживяла дълбоки старини. Нищо чудно, че вестникът фалира, помисли си Леля Еви. После се спря, така както без гърбана, и погледна към небето, което бе все още пролетно чисто и в меки багри. О, но тя усещаше, че то приближава. Нещо знойно и зло. Звезда, звезда, звезда. Годината преди настъпващото лято, когато в лявото задно колело на ягуара на Вик Трентън нещо започна обезпокоително да стърже, не друг, а Джордж Миара го посъветва да отиде до гаража на Джо Кембър в покрайнините на Касъл Рок. Той единствен прави нещата тук по много странен начин. Каза Джордж на Вик, застанал до почтенската котия. Първо ти казва колко ще струва, после свършва работата си и накрая ти взима точно толкова, колкото ти е казал, че ще струва. Много особен начин да се прави бизнес. А, додаде Джордж и потегли, оставяйки Вик да се чуди, дали почтальонът говореше сериозно или пак той, Вик, току-що бе чул един от тъпите вицове за янките. Все пак Вик отиде при Кембър. Един ден през юли, много по-хладен от този, който щеше да настъпи година по-късно. Той, Дона и тат потеглиха заедно за Кембарови. Наистина беше далече. Вик трябваше на два пъти да спира и да пита за пътя. От тогава той започна да нарича това най-отдалечено място на града източни галоши. Спряха пред къщата на Кембарови. Задното колело стържеше повече от всякога. Тат, тогава три годишен, седеше в скута на Дона и се смееше. Разходка в откритата кола на татко винаги го развеселяваше а и самата Дона също се чувстваше отлично. Едно момче на 8 или 9 години стоеше в двора и удряше някаква стара бейсболна топка с още по-стара бухалка. Топката прелиташе във въздуха, отскачаше от стената на стобора, в който според Вик се помещаваше гаражът на Кембър и се търкуваше обратно. «Здрасти!» – каза момчето. «Вие мистър Трентън ли сте?» «Точно така!» – отвърна Вик. «Ще повикам татко!» – рече момчето и влезе в стобора. Тримата трентънови слязоха от колата, а Вик отида отзад и клекна при повреденото колело, изпълнен със съмнение. Може би все пак трябваше да се опита да закара колата в Портланд. Мястото тук никак не му вдъхваше доверие. Кембър дори не си бе окачил фирмена белка. Размишленията му бяха прекъснати от Дона, която оплашено го извика. И изведнъж. О, Боже мой! Вик! Той бързо се изправи и видя някакво огромно куче да излиза от стобора. За един шеметен миг само Вик се запита дали това наистина бе куче или някаква особено уродлива порода пони. Но щом кучето излезе от тъмния вход на стобора, той разбра, че породата му е Сан Бернар. Дона инстинктивно сграбчитат и се дръпна назад, към колата, ала малкият започна да се бори с нея, опитвайки се да стъпи на земята. Искам да видя кученцето, мамо, искам да видя кученцето. Дона погледна тревожно към Вик, който на свой ред нервно свира мене. Тогава отново се показа момчето и зарови ръка в козината на кучето, приближаващо се към вик. Животното размаха гигантската си опашка, а тат поднови опитите си да се освободи. Можете да го пуснете, мадам, любезно рече момчето. Куджо обича деца. Няма да му направи нищо лошо. После мълчоганът се обърна към Вик. Татко ще дойде веднага. Мие си ръцете. Добре е, рече Вик. Адски грамадно е това куче, синко. Сигурен ли си, че не хапе? Не хапе, потвърди момчето, но Вик несъзнателно се приближи до жена си, когато синът му, изглеждащ сега невероятно малък, се заклатушка към кучето. Кучо застана на едно място, вирна глава, в и размаха опашка напред-назад. Вик, започна Дона. Няма нищо, каза Вик и се замисли, надявам се. Кучето изглеждаше достатъчно голямо да глътне тат наведнъж. Малкият спря за миг, явно разколебан, и двамата с кучето се спогледаха. Кученце, Повика го тат. Куджо, каза момчето на кембър, като дойде при тат. Името му е Куджо. Куджо извика тат и кучето дойде при него. Започна да ближе тат по лицето, разсейки щедро любвеобилни лиги. Малкият се разкикоти, опитвайки се да му попречи. Той се обърна към майка си и баща си, смейки се така, както когато те го гаделичкаха. Тат падна на земята и изведнъж кучето се спусна към него, застана отгоре му а Вик, който бе обгърнал с ръка кръста на жена си, усети и чу как доназата и дъх. Той понечи да се втурне към тат, но се спря. Куджо захапа тениската на тат за гърба, вдигна момчето за фланелката и за няколко секунди тат заприлича на малко котенце в устата на майка си. После животното изправи мълчугана на краката му. Детето затича към майка си и баща си. Харесвам това кученце. Мамо, татко. Харесвам кученцето. Момчето на Кембър наблюдаваше с учтив, и с нисходителен интерес цената. Пъхнал ръце в джобовете на дънките си. Ами да, той е чудесно куче, рече Вик радостно, Ала сърцето му още биеше лудо. За части от секундата му се стори, че кучето ще отхапе главата на тат, като на захарно петле. Това е Сан Бернар, тат додаде вик. Сан Панаре! Извика тат и отново се затича към Куджо, който сега бе клекнал пред тъмния вход на стобора, подобно на малка планина. Куджо, Куджо, Дона, застанала до вик, отново се притесни. О, Вик, мислиш ли, че? Но тат вече бе заедно с Куджо, като първо буйно го прегърна, а после се вгледа отблизо в муцуната му. Както бе седнал Куджо, тупайки с опашка по чекалестата настилка и си на розов език, тат можеше да надникне в очите му само, ако се надигнеше на пръсти. Мисля, че се оправят добре, рече Вик. В този миг тат пъхна ръчичката си в устата на Куджо и надникна в гърлото му, сякаш бе най-малкият заболекар в света. Това отново накара Вик да изтръпне, но точно тогава тат се затича към тях. Кученцето има зъби, каза той на Вик. Да, отвърна Вик. Много зъби. Той се обърна към момчето на Кембър с намерение да го пита откъде му бе хрумнало такова име. Но в този момент Джо Кембър излезе от стобора, бършейки ръцете си в парче кълчища, за да не изцапа Вик при здрависването. Вик бе приятно изненадан от това, че Кембър знаеше точно какво трябва да се направи. Той внимателно се заслуша в стържещия звук, когато двамата с Вик подкараха колата към къщата в подножието на хълма, а после се върнаха обратно. Лагерът се износил, рече Кембър делово. Има ли сте късмет, че не ви е оставил някъде по пътя? Можете ли да го оправите? Попита Вик. О, да! Ще го оправя още сега. Стига да имате време да почакате 2-3 часа. Ами добре, рече Вик, поглеждайки към тат и кучето. Тат беше взел бейсболната топка на сина на Кембър, хвърляше я надалеч, което все пак не беше много далече. Сам Бернарът на Кембърови послушно я улавяше и я донасеше обратно на тат. Топката определено бе цялата олигавена. Кучето ви чудесно играе с сина ми. Куджо обича децата, съгласи се Кембър. Ще вкарате ли колата в стобора, мистер Трентън? Сега чичо доктор ще те прегледа. Помисли си весело вик и вкара ягуара в стобора. Оказа се, че цялата работа от не само час и половина и цената на Кембър бе смайващо ниска, а тат тичаше през онзи хладен и облачен следобед, като непрекъснато викаше «Куджо! Куджо! Тук Куджо!» Малко преди да си тръгнат момчето на Кембър, всъщност то се казваше бред, вдигна тат и го сложи да седне върху гърба на Куджо, придържайки го през кръста, докато кучето послушно и тържествено премина два пъти по чекалестата пътека от единия край до другия като минаваше по край Вик, то вдигна поглед и Вик бе готов да се закълне, че Куджо се усмихваше. Звезда, звезда, звезда! Само три дни след кресливия разговор между Джордж Мяра и Леля, Еви Чалмър с едно момиченце точно на годините на тат стана от масата като закусваше. Споменатата маса се намираше в малката кухненска ниша на една спретната, малка къща в Айова Сити, щата Айова и съобщи. О, мамо, никак не ми е добре. Чувствам, че ще повърна. Майка я погледна без особена изненада. Два дни преди това братът на Марси бе върнат от училище с страхотна стомашно чревна инфекция. Брок беше вече добре, но прекара ужасно цяло едно денонощие, изхвърляйки неудържимо екскременти, както отгоре така и отдолу. Сигурна ли си миличка? Попита майката дъщеря си. О, аз. Марси високо изтена и се впусна по стълбите към коридора на долния етаж, притиснала с ръце корема си. Майка я последва, видя куката за закопчаване на обувки. Окачена в банята и си помисли: Ох, Боже мой, пак се започва. Но чудо ще стане, ако този път не се справя. Тя чу звуците на повръщане и влезе в туалетната, прехвърляйки в ума си всички подробности. Бистри течности, налегло гърнето, няколко книги. Брок можеше да качи портативния телевизор в стаята и щом се върнаше от училище и майката погледна и тези мисли бяха издухани от главата й като от ураганен вятър. Туалетната чиния, където четиригодишната и дъщеря повръщаше, бе пълна с кръв. Кръв имаше и по порцелана, и по плочките. О, мамо, не ми е добре! Дъщеря й се обърна, дъщеря и се обърна. Обърна се. А остата й бе цялата в кръв. Кръв имаше и по брадичката й и капеше по синята й моряшка рокличка. Кръв. О, мили Боже, мили Исусе, Йосиф е и пресвета дево, толкова много кръв. Мамо, Марси отново повърна. Огромна кървава маса се изтръгна от устата и се разплиска навсякъде като някакъв зловещ дъжд. Тогава майката вдигна детето си на ръце и се втурна към телефона в кухнята, за да повика бърза помощ. Звезда, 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 Кучо знаеше, че е твърде възрастен, за да гони зайци. Не, че беше стар. Не, не бе стар дори и за куче, ала на пет години той отдавна не беше малко пале – което бе готово да тиче стремглаво през гората и поляните зад стобора и къщата само заради някоя пеперуда. Беше на пет години, ако беше човек, щеше те първа да навлиза в средната възраст. Но сега беше една красива ранна утрин на 16 юни, когато по тревата все още блестеше роса. Горещините, които Лелеви бе предрекла на Джордж Мяра, наистина бяха настъпили. Бяха най-големите горещини в началото на юни от години. И в два часа на онзи следобед Куджо щеше да лежи в прашния двор отпред или в стобора, ако мъжът го пуснеше вътре, което той понякога правеше, щом биваше пийнал. А това се случваше често напоследък. И щеше да дъхти тежко под парещото слънце. Но това щеше да дойде по-късно. А заекът, голям кафяв и закръглен, нямаше ни най-малка представа, че Куджо е там, в края на нивата, километър и половина на север от къщата. Вятърат духаше в обратна посока, за да можеше Зайо Байо да усети нещо. Куджо се запромъква към Зайка. Повече за спорт, отколкото заради месото. Дългушко щастливо дъвчеше новопокаралата детелина, която щеше да се опече и изсъхне под неумолимото слънце месец по-късно. Ако беше изминал по-малко разстояние и бе по-далеч от Зайка, когато последният го забеляза и хукна, Куджо щеше да го остави да избяга. Всъщност, обаче, той се приближи до него на около 15 метра и чак тогава заекът изправи глава и вирна уши, за секунда той не помръдна. Сякаш се в и се превърна в някаква заешка статуя с смешно изпъкнали очи, черни като бъзови зърна. После се стрелна напред. Като лаеше свирепо, Куджо хукна подир него. Заекът беше твърде малък, а Куджо твърде голям. Но възможността да го хване вля допълнителна енергия в нозете на кучето. То дойде толкова близо до дългухия, че можеше едва ли не да го докосне слапите си. Заекът направи зик. Кучето също, само че тромало и тежко. Ноктите му се забиваха в черната пръст и отначало той изостана, ала после бързо навакса. Разлетяха се птици, подплашени от грамогласния му насечен лай. Ако изобщо е възможно куче да се смее, то куджо се хилеше в този момент. Заекът направи зак, след което се спусна напряко през ливадата. Куджо стремливо се втурна след него, подозирайки вече, че в това надбягване той ще е губещият. Въпреки всичко обаче, даде си доста труд и отново настигна заека, когато той падна в някаква дупка върху неголемия склон. Дупката бе обрасла с буйна трева, а Лакуджо не се поколеба. Той притисна светло кафявото си тяло към земята за миг, наподобявайки космата граната, и се изстреля напред към дупката, в която заседна като коркова тапа. Джо Кембър бе собственик на фермата Севан Окс в края на шосе номер 3 от 17 години но нямаше и понятие за съществуването на тази дупка. Разбира се, той щеше да я открие, ако фермерството бе главният му поминък. Обаче не беше. В големия, червен стобор нямаше добитък. Той му служеше за гараж и авторемонт на работилница. Синът му, Бред, често скиташе из поляните и горичката зад къщата. Но и той не бе забелязал дупката, макар че на няколко пъти кракът му едва не попадна в нея, при което сигурно би си счупил глезена. В ясни дни дубката можеше да мине за сянка, а в облачни, така както бе обрасла с трева, тя съвсем не се виждаше. Джон Мусъм, предишният собственик на фермата, знаеше за дубката, но не беше чел за нужно да я спомене пред Джо Кембър, когато Джо купи мястото през 1963 г. Мусъм би могъл да я спомене, за да предупреди Джо и жена му, че Рити, когато през 1970 г. се роди синът им, но тогава вече старият Джон се бе споминал от рак. И по-добре, че Бред не бе открил дупката. На света за едно малко момче няма нищо по-интересно от някоя дупка в земята. А тази водеше към малка воровита пещера. Най-голямата и дълбочина беше около 6 метра и за едно дребно и гъвкаво момче би било напълно възможно да се провре като змьорка и да достигне дъното, а после да открие, че е невъзможно да излезе. Беше се случило вече на някои дребни животни в миналото. Варовиковата повърхност на дупката бе гладка и отлична за хлъзгане надолу, но трудна за изкачване. Ето защо дъното и бе осеяно с кости. На един мармот, на някакъв скункс, на няколко големи катерици и на няколко малки, както и на един котарак, чието име беше мистър Чисник. Той бе изчезнал от дома на Кембарови преди две години и те решиха, че котаракът или е прегазан от някоя кола, или просто е избягал, но той бе тук, заедно с костите на полската мишка, след която бе хукнал. Заекът на Куджо се бе търкулнал вътре и се бе парзалял, докато не бе стигнал дъното. Сега трепереше там с штръкнали уши, но му вибрираше като камертон, а гневният лай на Куджо изпълваше пещерата. Ехото умножаваше звука така, сякаш там горе имаше цяла глутница кучета. Малката пещера привличаше понякога и прилепи. Не много, защото наистина бе малка, ала на зъбеният и таван бе отлично място, където прилепът можеше да подремне с главата надолу, докато угасне и последният слънчев лъч. Прилепите бяха още една причина, поради която Бред бе имал късмет, че не бе открил дупката, особено тази година. Тази година кафявите, насекомоядни прилепи, населяващи малката пещера, гъмжаха от един особено жизнеспособен вид вирус на бяс. Куджу се заклещи до гърдите и започна енергично да напъва с задните си крака, но без особен успех. Би могъл да се дръпне назад и да се измъкне, а в този момент той все още искаше заека. Усещаше, че дългухият е в капана и е негов. Само трябваше да си го вземе. Очите на Куджо не виждаха много добре, а и едрото му тяло беше затулило светлината. Той не усещаше капките, които падаха току до предните му лапи. Надушваше влага и изпражнение на прилепи, и стари и нови. Но най-важна от всичко бе миризмата на заек. Топъл и вкусен. Вечерята е сервирана. Лаят на Куджо подплаши прилепите. Те бяха ужасени. Нещо бе нахлуло в техния дом. Всички в купон полетяха към изхода, писукайки. Ала им радари регистрираха един странен и тревожен факт. Изходът го нямаше. На негово място беше страшния звяр. Те кръжаха и се стрелкаха в тъмнината, а ципестите им крила шумяха като малки парчета плат. Може би дори като бебешки пелени, прострени навън и плющящи на силния вятър. Заекът под тях се гушеше и се надяваше на някакъв късмет. На няколко пъти Куджо усети как прилепите кръжат около предните му лапи, с които бе успял да се напъха навътре в дупката и се оплаши. Е му харесваше нито миризмата им, нито писъците, нито пък му се нравеше странната топлина, която сякаш се излъчваше от тях. Той започна да лае по-силно и посегна с зъби към кръжащите и писукащи над главата му същества. Челюстите му схрускаха някакво кафяво черно крило костици по-тънки и от детски пръстчета изпукаха. Прилепът запърха и охапа Куджо, оставяйки рана, подобна на въпросителна, върху чувствителната кожа на муцуната му. Миг по-късно прилепът вече стремително се премяташе по варовиковия склон на пещерата в предсмъртна агония. Но злото бе сторено. Охапване от заразено с животно е особено тежко, когато е в областта на главата, защото бесът е болест, поразяваща централната нервна система. Кучетата много по-податливи към болестта, отколкото господарите си. Хората не можеха да се надяват дори на пълна защита, въпреки вакцинирането с омаломощен вирус, което всеки ветеринарен лекар извършваше. А Куджо през целия си живот не бе вакциниран нито веднъж, без да знае това, но усещайки, че съществото, което без сдъвкал, имаше отвратителен вкус. Куджу реши, че всичко това не си струваше усилията. С невероятно мощен тласък назад той успя да се издърпа от дупката, предизвиквайки по този начин малка лавина от пръст. Куджу се отръска и нов дъжд от пръст, и миризливи варовикови камъчета се сипна от козината му. От муцуната му капеше кръв. Той седна на задните си лапи, вирна глава към небето и нададе тих и кратък вой. Прилепите излязоха от дупката като малък, кафяв облак, запърхаха объркано на ярката, лятна светлина и се върнаха обратно в леговището си бяха безмозъчни същества и за две-три минути забравиха всичко за лаящия нахалник. Заспаха отново, увиснали надолу с главите и обгърнали с крила плахообразните си тълца, както възрастните жени загръщаха с шал раменете си. Куджо си тръгна на бегом, отръска се пак и посегна безпомощно към муцуната си. Кръвта вече се съсирваше и засъхваше, образувайки куричка. Болеше го обаче. Кучетата притежаваха стеснителност, която съвсем не беше пропорционална на техния интелект. Куджо бе отвратен от себе си и не искаше да се прибира у дома. Ако си отидеше в къщи, един от неговата троица. Мъжът, жената или момчето щеше да забележи, че е направил беля. А може би някой от тях щеше да го нарече. Лошо куче. И тъй, вместо да се прибере от дома, Куджо отида до ручея, разделящ земята на Кембър и имението на Гари Първия, непосредствен съсед на Кембърови. Започна да цапа нагоре по течението и жадно пи, Завъргаля се из водата, за да се отърве от гадния вкус в устата, за да се отърве от мръсотията и блатистата воня на варовик, да се отърве от чувството на лошокуче. Малко по малко Куджо започна да се чувства по-добре. Той излезе от ручия и се отръска. От козината му се разлетяха пръски вода и замигва въздуха се очерта шеметно ярка дъга. Чувството за лошокуче избледняваше, а също и болката в муцуната му. Куджо тръгна нагоре към къщата, за да види дали момчето не е някъде наблизо. Бе свикнал с големия, жълт, училищен автобус, който взимаше момчето всяка сутрин и го връщаше в ранния следобед. Но през тази последна седмица автобусът със святкащите очи и натоварен със викащи деца не се бе появил. Момчето непрекъснато бе в къщи. Обикновено стоеше в стобора и правеше разни неща с мъжа. Може би днес жълтият автобус отново бе дошъл. Куджу щеше да разбере. Беше забравил вече за дупката и за лошия вкус на крилото на прилепа. Сега моцуната почти не го болеше. Куджу лесно си проправи път с гърди през избоялата трева на северната поляна, като от време на време подплашваше по някоя птица, без да си дава труд да я преследва. Беше приключил с преследванията за деня и тялото му още помнеше това, макар и мозъкът му да бе забравил вече. Той бе Сан Бернар в разцвета на силите си. Пет годишен и тежеше почти 100 кг. А в утрото на 16 юни 1980 г. той вече бе заразен с бяс. Звезда, звезда, звезда. Седем дни по-късно, на около 50 км от фермата Сева Окс, в Касъл Рок, двама мъже се срещнаха в един ресторант в центъра на Портланд, наречен Жълтата подводница. Подводницата предлагаше голям избор от гигантски сандвичи с кюфте, пици и пълнени пътладжани. В дъното имаше машина за сокове. Над тезгяха се мъдреше надпис, който съобщаваше, че ако можете да изядете два специалитета, жълтоподвижен кошмар, заведението черпи. Отдолу в скоби и седри букви бе добавено. Ако повърнете, плащате вие. Обикновено Вик Трентън много обичаше огромните кюфтета, които приготвяха в жълтата подводница. Но за този ден имаше усещането, че не може да хапне нищо от днешното меню, без да получи киселини. Изглежда, че ще загубим играта, а рече вик на другия мъж, който се бе загледал в порция датска шунка, но без особен ентусиазъм. Другият мъж се казваше Роджер Брейкстун, а когато той гледаше храна, това означаваше, че със сигурност ще се случи някакъв катаклизъм. Роджер тежеше около 140 кг и когато сядаше, бедрата му изобщо не образуваха прав ъгъл с пръстците. Веднъж в леглото, в изблик на палаво настроение Дона каза на Вик, че скутът на Роджер е бил отнесен от Шрапнел във Виетнам. Работата изглежда адски шибана, призна Роджер. Толкова шибана, че направо да не повярваш, Виктор, приятелю. Наистина ли мислиш, че това пътуване може да оправи нещо? Навярно не, рече Роджер. Но със сигурност ще загубим парите на Шарп, ако не заминем. Може и да спасим нещо, да възвърнем позициите си. Роджер отхапа от сандвича си. Ако затворим за 10 дни, ще загубим много. Мислиш ли, че сега не губим? Естествено, че губим, но трябва да пуснем клиповете с рекламата за унези литератори от Кенибънк Бич. Лиза ще се оправи с тях. Не съм много убеден, че Лиза може да се оправи дори със собствения си интимен живот. Да не говорим за литератори, речевик. Но и да можеше, сериите «Боровинки по ваш избор» са все още на върха. Ами Каско, Банк и Обединение. Пък и ти трябва да се срещнеш с главатаря на посредническата асоциация за недвижими имоти в Мейн. Ц, ти трябва да се срещнеш. Мама му стара прав си, каза Вик. Винаги се сривам, щом се сетя за онези червени гащи и бели обувки. Все ми си иска да надникна в шкафа и да намеря на човека една дъска за рязане на сандвичи. Няма значение, и ти знаеш, че е така. Никой не дава и една десета от това, което ни дава Шарп. Какво да ти кажа още? Известно ти е, че Шарп и момчето ще искат да говорят и двама ни. Да ти запазя ли място в самолета или не, мисълта да прекара 10 дни, 5 в Бостън и 5 в Ню Йорк, накара Вик да се облее в студена пот. Той и Роджер работиха на времето за агенция Елипсън в Ню Йорк цели 6 години. Сега Вик имаше дом в Касъл Рок. Роджер и Алти Брейкстоун живееха в съседния Бриджтън на около 22 км. За Вик това бе период, за който изобщо не искаше да си спомня. Чувстваше, че не бе живял пълноценно и изобщо не бе разбрал какво значи да живееш, докато той и Дона не се преместиха в Мейн. Сега отново изпита болезненото усещане, че Нью Йорк просто е чакал през последните три години, само за да забие ноктите си в него. Струваше му се, че самолетът ще излезе от пистата при приземяване и силно запалимото гориво на реактивните двигатели ще лумне в пламъци и ще стане катастрофа на Трибърл Бридж, или пък таксито им ще се блъсне в някой дълъг автобус и ще стане кървава касапница. И а някой военен ще вземе да стреля с автомата си, вместо само да го размаха нехайно, или пък някъде ще избухне газопровод, някой от капаците ще отхвъркне във въздуха, подобно на 50 кг фризби, и в миг ще му отсече главата. Просто чувстваше нещо. Върнаше ли се в Нью Йорк? Големият град щеше да го убие. Роч. Рече Вик, като остави на страна сандвича си, отхапвайки вяло от него. Замислил ли си се понякога, че ако все пак загубим парите на Шарп, няма да настъпи краят на света? Няма, рече Роджер, изливайки бавно бирата си в наклонената си чаша. Но с нас това ще е краят. Вземи мене, например. Трябва да плащам още 17 години по 20 годишната си ипотека. Имам и две близначки, които душа и сърце дават да учат в академията на Бриджтън. И ти имаш ипотека и дете, плюс този стар, спортен ягуар, който ще ти струва маса пари. Да, но местната економика. Местната економика е скапана. Гневно викна Роджер и шумно тропна с чашата си по масата. Една компания от четирима мъже облечени в спортни тениски и един в фланелка, отпред с легендарния надпис «Дарт Вейдер е педераст» изракопляскаха. Роджер им махна с ръка ядосано и се наведе към вик «Няма да можем да стъпим на краката си нито с буровинки по ваш избор, нито с мейнските посредници и ти го знаеш». Загубим ли парите на Шарп, ще се срутим без остатък. От друга страна, ако запазим и частица от парите на Шарп, през следващите две години ще имаме право на част от бюджета в отдела по туризъм и може би дори от държавната лотария, ако до тогава не сгафят нещата там. Плъст е паят, вик и ще можем да кажем с Богом на Шарп и техните лайняни, тестени изделия и изобщо ще има безкраен празник. Големият, лош вълк ще трябва да си потърси храна другаде. Тези прасенца са си вкъщи и са свободни. Всички разчитат на нас да спазим нещо, рече Вик, което е толкова вероятно, колкото сериите с кривландските индианци да спечелят световна награда. Мисля, че е по-добре да опитаме приятелю. Вик се умълча, загледан замислено в безвкусния си и студен сандвич. Никак не бе справедливо, но той бе свикнал да живее с несправедливостта. Това, което наистина го огорчаваше, бе пълната абсурдност на положението сякаш от ясното небе се бе изсипало някакво убийствено торнадо, което разрушаваше всичко в зигзагообразната си спирала и после изчезваше. Той и Роджер, както и самата рекламна къща, Атуъркс, бяха като че ли фатално белязани, каквото и да предприемеха. Това се четеше върху кръглото лице на Роджер, което не бе изглеждало така бледо и сериозно, откакто Салти загубиха момченцето си, Тимоти, още новородено поради спиране на дишането. Детето бе едва на 9 дни. Три седмици след инцидента Роджер не издържа и рухна. Плака покрил с длани пълното си лице, изпълнен с такава безотечна скръп, че сърцето на Вик заседна в гърлото му. Това бе лошо, ала засилващата се паника в очите на Роджер сега също бе лоша. В рекламния бизнес от време на време изневиделица се появяваха торнадо. Една огромна машина като агенцията Елисън, която печелеше милиони, можеше да издържи, но малка като Атуъркс просто не можеше. Вик и Роджер бяха носили до сега две кошници. Едната пълна с много и дребни яйца, а другата с едно голямо яйце. Оставаше да се види дали то бе напълно загубено или можеше поне да се опържи. Нито един от провалите не бе по тяхна вина. Обаче рекламните агенции моделират чудесни момчета за всичко. Вик и Роджер се сближиха съвсем естествено още от времето на съвместната им работа в агенция Елисън преди 6 години. Вик, висок и мършев и доста мълчалив, бе отличният Дон Кихот за Санчо Панса, т.е. Роджер Брейкстон, който бе пълен, весел и експанзивен. Бяха си допаднали и като личности, и като работници да организират рекламна кампания за института по мозъчен паралич. Изработиха строга реклама в черно и бяло, показваща малко момче с огромни и груби шини на краката, застанал в непозволената зона до линията на първа база звезда в полето на младшия отбор. На главата на мълчугана бе бекилната шапка от отбора Нью Йорк Мец и изражението му. Винаги след това Роджер твърдеше, че точно изражението бе направило рекламата популярна, изобщо не бе тъжно. Беше просто мечтателно, всъщност почти щастливо. Отгоре се мъдреше надпис с големи букви. Били Белами никога няма да може да нанесе сполучлив удар, а отдолу Били има церебрален паралич. Под този надпис с дребен курсив бе написано. Ще ни дадете ли едно рамо А, звезда термин от правилата на играта Бейсбол? Бележка на преводача. Даренията за церебралния паралич отскочиха значително. Браво на тях! Браво на Вик и Роджер! Екипът Трентън Брекстон беше неудържим. Последваха 5-6 успешни кампании. Вик разработваше главно по-широката концепция, а Роджер я осъществяваше на практика. За корпорацията Sony изработиха реклама, представляваща някакъв мъж, седнал с кръстосани крака на пешеходното островче на оживена Отобан, облечен в бизнесменски костюм, голяма радио Sony в скута си ангелоподобна усмивка на целувачката си. Надписът седри букви гласеше Полис Бент, Ролинг Стоунс, Вивалди, Майк Уолас, Трио Кингстън, Пол Харви, Пати Смит, Джефри Фауел, а отдолу – Здравей, Елей, звезда за компанията Войт, произвеждаща плувни принадлежности, Вик и Роджер направиха реклама, показваща пълната противоположност на идеята за плажно момиче от Майами Бич. Застанал с арогантно изпъчени хълбоци сред някакъв тропически рай. Моделът бе 50 годишен мъж с татуировки по тялото, бирено шкембенце, отпуснати меса по ръцете и краката и грозен белег в горната част на едното бедро. В ръцете си този ветеран държеше чифт плавници, производство на Войт. Голямото заглавие гласеше «Мистър, аз се гмуркам, за да живея от това и хич не се помайвам». Отдолу имаше и други надписи, но за тях Роджер казваше, че са празни приказки. Голямото заглавие, написано с едри букви, беше истинската сензация. Вики и Роджер бяха пожелали да напишат вместо «Хич не се помайвам», «Хич не се ебавам», но хората на Войт бяха отказали. Жалко, казваше Вик на чашка, бихме могли да продадем много повече плавници. След това дойде Шарп. Звезда съкратена от Лос Анджелис, бележка на преводача. Компанията Шарп в Кливланд бе на 12-то място в голямата американска класация, когато старият Шарп неохотно влезе в рекламната агенция Елисън в Нью Йорк. След като 20 години се бе ползвал от услугите на малката рекламна агенция в родния му град. Ние Шарп бяхме по-голяма компания от Набиско преди Втората световна война. Обичаше да подчертава старецът. Синът му пак със същата любов подчертаваше, че Втората световна война е приключила преди 30 години. Поръчката с пробен период от 6 месеца беше дадена на Вик Трентън и Роджер Брейкстон. В края на този пробен период Шарп бяха скочили вече от 12 на 9 място на пазара за бисквити, сладкиши и тестени изделия. Година по-късно, когато Вик и Роджер обединиха усилията си и се преместиха в Мейн, за да започнат там собствен бизнес, корпорацията Sharp се бе изкачила вече на седмо място. Кампанията им беше ураганна. За бисквитите Sharp, звезда, Вик и Роджер изработиха рекламата с точния стрелец един надут войник от Запада, чието шест пушки вместо куршуми изстрелваха бисквити за хората, любители на специалните ефекти. В някои клипове това бяха хрупкавите картофени парженки, в други-джинджифиловите пръчици, а в трети- Пустите му овесени топчици. Всички тези клипове обаче показваха накрая точния стрелец с изгърмени патрони и празни пушки. Е, лошите си отидоха, казваше той на милиони американци, почти всеки ден, но при мен останаха бисквитите. Най-добрите бисквити на Запада. Или където да било, струва ми се, точният стрелец захапваше една от бисквитките, а изражението на лицето му подсказваше, че гастрономическото удоволствие което изпитва е равно на удоволствието от първия оргазъм, преживян от подрастващо момче. И кадърът бавно угасваше. Звезда Шарп, остър, силен, рязък, точен, англ, бележка на преводача за 16 различни вида готови печива, като се почне от маслените торти и се мине през баниците, че да се завърши с тортите, покрити с галета. Бяха измислили един трик, който вик нарече Джордж и Грейси звезда. Започва се с това, как Джордж и Грейси си тръгват от един разкошен купон, на който студеният бюфет е отрупан и се гъне под тежестта на всевъзможни лакомства. След това картината се пренася в малко изхлупено жилище, без отопление, но силно осветено. Джордж седи пред най-обикновена кухненска маса, покрита с карирана покривка. Грейси взема една маслена торта с Шарп от хладилника, може да е баница или торта с галета, и я поставя на масата и двамата са все още с официалните си дрехи. Джордж и Грейси се поглеждат в очите и се усмихват един на друг. Двама души, които живеят в пълна хармония. Надписът седри букви гласи. Понякога единственото, от което имате нужда е торта – Шарп. В целия кадър няма нито една реплика. Тази реклама бе спечелила наградата Клю. Звезда популярни американски имена. Бележка на преводача. А пък рекламата с професора по тестени изделия с Шарп – си безпечелила в търговията славата на най-сполучлива реклама, предназначена за детски предавания. Вики и Роджер гледаха на нея като на свой лавров венец. Но сега не друг, а именно професорът на Шарп бе дошъл да ги преследва. Ролята си изпълняваше от характерен актьор на около 55 години. Беше ефтина и ужасно старешка реклама в морето от анимационни, детски филмчета и рекламни клипове, популяризиращи дъвка, играчки и лего, кукли и войници и конкурентни тестени изделия. Клипът започваше с една празна класна стая на ученици от 4-5 клас. Сцена, която бе доста близка за момченцата и момиченцата, следящи детските предавания в събота сутрин. Професорът на Шарп бе облечен в костюм, с половер жилетка отдолу и риза с разкопчана яка. Както видят, така и приказките на професора бяха малко назидателни. Вик и Роджер бяха говорили преди това с около 40 учители и 5-6 детски психолози, откривайки накрая, че такъв пример за родител повечето деца харесват, но много малко от тях го имат в домовете си. Тестеният професор седеше зад учителска катедра. В позата му се чувстваше известна фамилиарност. Сякаш някакъв истински намирник се криеше в сиво зеления туит. Той обаче говореше сериозно и бавно. Нито нареждаше, нито пък придумваше децата. Не се превземаше, но не ги примамваше или пък получаваше. Говореше на милионите хлапета, облечени в тениски, седнали пред телевизорите в събота сутринта, за да гледат анимационни филмчета, така сякаш бяха големи хора, макар и да сърбаха тестените си каши. «Добро утро, деца!» – казваше професорът кротко. Това е реклама за тестени каши. «Слушайте ме внимателно, моля. Аз зная много за тестените изделия, защото съм професорът на Шарп. Произведенията на Шарп. Туинкъл Кокосови мечета, каша номер 16, както и пръчиците от комбинирано тесто са най-вкусните тестени храни в цяла Америка. И те са полезни за вас. Тук професорът спираше за миг, после се усмихваше. А когато се усмихваше така, децата вече бяха разбрали, че той е тяхно другарче. Повярвайте ми, защото аз зная, а и мама вкъщи също знае. Просто си помислих, че и вие ще искате да знаете. В този момент на екрана се появяваше един младеж, който подаваше на професора на шарп купичка с туинкъл, кокосови мечета или бог знае какви комбинирани пръчици, професорът бръкваше вътре с пръст и от екрана поглеждаше милиони детски стаи в страната, изричайки. Небе тук няма нищо наредно. Старият Шарп не хареса особено последното изречение. Нито пък му се понрави идеята, че с някои от неговите храни може нещо да не е наред. Все пак Вик и Роджер успяха да неутрализират съпротивата му, макар и не с разумни доводи. Правенето на реклама не беше разумен бизнес. Често човек правеше нещо, което чувстваше за правилно, но това не означаваше, че разбира защо е правилно. И Вик и Роджер усещаха, че последната реплика на професора съдържа някакво послание, едновременно просто и мощно. Идващо от професора по тестени изделия, то бе надежно и успокояващо. Истински сигурна защитна броня. Сякаш това. Той казваше, аз никога няма да ви причиня зло. В свят, където родителите се развеждаха и по-големите деца понякога ти спукваха задника от бой, ей, тъй без никаква причина и където противниковият отбор от групата на юношите отбелязваше точка, само защото ти си сгафил при удара. Свят, в който добрите момчета не винаги печелеха, както показваха по телевизията, и в който не винаги те канеха на хубав рожден ден. В този свят, където толкова много неща се проваляха, винаги щеше да има туинкъл, кокосови мечета и комбинирани пръчици и те винаги щяха да бъдат вкусни. С. Тук няма нищо наредно. С известна подкрепа от сина на Шарп, по-късно Роджер казваше, че рекламата би могла да е измислена от същото хлапе, заедно с текста. Идеята за тестения професор бе одобрена и освежаваше сутрешните предавания на телевизията, плюс такива сборни, седмични предавания като «Звездни бойци», Съединените щати на Арчи, героите на Хоган и островът на Джилиган. Тестените изделия на Шарп получиха много по-голяма популярност, отколкото другите производства на компанията и тестения професор се превърна в американска институция. Неговата фина реплика, не бе, тук няма нищо наредно, се превърна в фраза на нацията, означаваща нещо като кротко или не се изхвърляй. Когато Вик и Роджер решиха да осъществят плановете си самостоятелно, те строго спазиха закона за етичност и лоялност и не се обърнаха към нито един от предишните си клиенти, докато връзките им с агенция Елисън не бяха официално прекъснати, при това с най-добри чувства. Първите им 6 месеца в Портланд бяха мизерни време, изпълнено с готвене в тенджери под налягане и за двете семейства. Тат, синът на Вики и Дона, бе тогава само на една година. Дона страдаше за Нью-Йорк и на моменти бето тъжна и замислена, тунацупена а понякога направо оплашена. Роджер имаше стара язва. Бойна рана от рекламните войни с Биг Apple. А когато той и Алти загубиха сина си, язвата му се разрази отново и Роджер се превърна едва ли не в Алти се съвзе горе-долу бързо предвид обстоятелствата, мислеше си Вик. Но Дона му каза, че докато отначало Алти пивала само по чашка слаб коктейл преди вечеря, сега вече пиела по две силни питиета преди вечеря и три след това. Двете двойки бяха ходили на почивка в Мейн и заедно, и по-отделно, ала нито Вик, нито Роджер бяха разбрали колко много врати се затръшват в лицата на хората, преселници в Мейн, за които кореняците казваха тия не са от наш те. Вик и Роджер наистина щяха да се удавят, ако Шарп не оставаше с тях. А в генералния щаб на компанията Шарп в Кливланд, по ирония на съдбата, позициите бяха напълно противоположни на предишните. Сега не друг. А именно старият Шарп искаше да остане с Вик и Роджер, докато момчето по това време вече на 40 години искаше да ги изрита, позовавайки се на логичния довод, че би било лудост да се дават пари на една агенция от двама работника, намиращи се на 1000 километра от сърцето на Нью-Йорк. Фактът, че Atwärks бе асоциирана към една маркетингова агенция в Нью-Йорк, ни най-малко не умилостивяваше момчето, както и другите фирми, за които Вик и Роджер бяха правили реклами през последните няколко години. Ако лоялността беше туалетна хартия, брат ми, казваше понякога с горчивина Роджер. Ние с теб щяхме по цял ден да си бършем задниците. Шарп обаче остана с тях и им осигури подкрепата, от която Вик и Роджер така много се нуждаеха. Задоволявали сме се с една рекламна агенция тук, в града вече 40 години, беше казал старият Шарп. И ако тези двама младежи искат да се махнат от безбожния град, то те просто проявяват своя възхитителен здрав разум. Ето, това беше, старият си бе казал думата. Момчето замълча. И през последните две години и половина войникът на Шарп продължи да стреля, Джордж и Грейси продължиха да ядат тортата си в тяхното схлупено жилище, а професорът на Шарп все тъй казваше на децата, че тук няма нищо нередно. Фактическото изработване на клиповете се извършваше в едно малко и независимо студио в Бостън. Нью-Йоркската маркетингова фирма компетентно вършеше работата си и 3-4 пъти в годината Вик или Роджер отиваха на разговор с Керъл Шарп и неговото момче, което вече определено бе побеляло около слепоочията. Всички други отношения между клиента и агенцията се уреждаха посредством Американската поща и Мабел. Тогава се появиха и червените малини пралини. Вики и Роджер бяха чували за пралините и преди това, макар че те бяха излезли на пазара само преди два месеца, през април на 1980 година. Повечето тестени изделия на Шарп бяха или съвсем леко подсладени, или изобщо не бяха. Комбинираните пръчици, с които Шарп се включиха на пазара на естествените и здравословни храни, имаха голям успех. Червените малини пралини, обаче, имаха за цел да спечелят консуматорите, любители на сладкото купуващи граф, Чокула Звезда, Франкенбуровинки, Лъки Черюмс и други подобни, предварително подсладени изделия, които се губеха някъде и смъглявата зона между зърнените храни и бомбоните. Звезда, тук вместо граф Дракула и Франкенштейн. Бележка на преводача в края на лятото и през първите дни. На есента на 1979 г. прелините бяха изпробвани на пазара в Бойс, Айдахо, Скрентън, Пенсилвания и в града, в който се бе преместил Роджер, Бриждън, щат Мейн. Роджер беше казал на Вик, като с погнуса бе разтърсил рамене, че не би допуснал близначките дори да се докоснат до прелините. Макар и да бе доволен, когато Алти му каза как децата лакомо са се хвърлили към тях, щом ги видели на рафтовете в магазина. В тях има много повече захар, отколкото брашно, а и приличат на въглени. Вик бе кимнал с глава и бе отговорил съвсем невинно, без да има представа за пророчеството, което произнася. Когато за пръв път надникнах в една от кутиите, стори ми се, че е пълна с кръв. Звезда, звезда, звезда. И така, какво мислиш? Повтори въпроса си Роджер. Той бе преполовил сандвича си, докато Вик мрачно прехвърляше събитията в ума си. Той все по-сигурно усещаше, как в Кливланд старият Шарп и неговото застаряващо момче се готвят да изпратят вестоносеца с мрачно предизвестие. Мисля, че е по-добре да опитаме. Роджер го потупа по рамото. Мой човек си, рече той. А сега яш. Вик не беше гладен. Двамата бяха поканени в Кливланд на спешно заседание, което трябваше да се състои три седмици след 4 юли звезда. Доста от директорите по продажбите на Шарп и от изпълнителския състав бяха заминали на почивка и трябваха поне три седмици, за да се съберат отново всички заедно. Една от точките в дневния ред се отнасяше пряко до Atworks. Преценка на асоциацията до този момент се казваше в писмото, което според Вико означаваше, че момчето щеше да използва провала на пралините, за да може най-после да ги изрита. Звезда национален празник на САЩ. Бележка на преводача. Три седмици след като червените малини пралини бяха показани с ентусиазъм по националната телевизия, макар и с сериозен глас, от професор Шарп, не бе, тук няма нищо нередно. Първата майка изпадна в истерия, отнасяйки малката си дъщеричка в болницата сигурна, че детето й има вътрешен кръвоизлив. Момиченцето, което се оказа жертва на най-обикновен вирусен грип, бе повърнало, а на майката се бе сторило, че детето й е повърнало огромно количество кръв. Ц, тук няма нищо нередно. Това се бе случило в Айора Сити, щат Айова. На следния ден регистрираха още 7 такива случая, а на последващия – 24. Във всички тези случаи родителите бяха закарали децата си в болница, страдащи от разстройство или повръщане, с мисълта за вътрешен кръвоизлив. След това бройката на засегнатите деца нарасна неудържимо. Първо бяха стотици, после хиляди. В нито един от случаите повръщането и диарията не бяха предизвикани от пралините, но на това никой не обърна внимание в суматохата. Ц. Няма хич нищо наредно тук. Болестта плъзна от запад на изток. Проблемът се оказа в боята на пралините, която даваше аления им цвят. Самият цветител беше безвреден, но на това също повечето хора не обърнаха внимание. Роджер поиска да спрат клиповете с пушките, щом компанията трябваше да се скрие за известно време. Той предложи да се свикат спешно конференция с специалистите по имиджа в Бостън, които всъщност бяха направили клипа. Искаше да поговори и с самия професор Шарп, който така се бе вживял в ролята си, бе умствено и емоционално разбит след всички тези събития. После Роджер отлетя за Нью Йорк, за да говори с хората по продажбите. И най-важното, цели две седмици трябваше да се подвизават по хотели като Ридс Карлтън и Юен Плаза в Нью Йорк. Две седмици Вик и Роджер бяха съвсем близки, смилаха заедно получената информация и се мъчиха да намерят бързи решения, както едно време. Роджер се надяваше, че всичко това ще породи една контракампания, която би реабилитирала и стария Шарп, и момчето. Вместо да отидат в Кливланд с обръснати вратове, подготвени за гилотината, Роджер и Вик се появиха с планове за борба, целящи да неутрализират ефекта от гафа с пралините. Такива бяха плановете им на теория. В действителност, обаче, те разбираха, че шансовете им не са по-големи от тези на бейсболен играч, решил умишлено да не оцели топката. Вик имаше и други проблеми. През последните 8 месеца бе усетил, че той и жена му бавно се отдалечават един от друг. Вик все още обичаше Дона и обожаваше тат, но от леко напрегната ситуацията съвсем се бе влушила и той чувстваше, че се задават по-големи беди и по-лоши времена. Тук на хоризонта, може би, това пътуване, този тържествен тур от Бостън през Нью Йорк до Кливланд, дошъл във време. Когато Вик и Дона трябваше да дадат прием в новия си дом и да отпразнуват победата си над всички трудности, все пак се оказа не толкова сполучлива идея. Когато по-късно Вик гледаше лицето й, той виждаше пред себе си една чужда и непозната жена. Един единствен въпрос се сблъскваше в ума му нощем, когато не можеше да спи. А това се случваше все по-често. Дали Дона си бе намерила любовник? Напоследък те съвсем не спяха често, разбира се, дали му бе изневерила. Вик се надяваше, че не е, но какво ли мислеше всъщност? Кажи си правичката, мистър Трентън, иначе ти ще плащаш за последствията. Вик не бе сигурен. Не искаше да е сигурен. Страхуваше се и ако трябваше да е сигурен, с брака им щеше да бъде свършено. Той бе напълно отдаден на Дона, не бе и помислял дори за извънбрачна връзка и би могъл да й прости много неща. Но не и е някой да я чука в собствения му дом. Как не? Оставаше само рога да му поникнат чак от ушите й. Децата по улиците да му се смеят, защото е адски смешен. Той, какво, рече Вик, изтръгнат от мислите си. Не те слушах, Роч. Казах им това скапано червено тесто, край на цитата. Точно те им казах. Да, отвърна Вик. Ще пия за това. Роджер вдигна чашата си и рече. Хайде де, и Вик пи. Звезда, звезда, звезда. Гари Първиър седеше навън в буренясалото си предно дворче в дъното на Севен Оукс Хилс на шосе номер три около седмица след подтискащия обяд на Вик и Роджер в жълтата подводница и посръбваше от коктейла си, наречен отверка. Състоящ се от 25% бърцай, силно и студен портокалов сок и 75% водка попов. Беше седнал под сянката на един бряст, който бе в последната фаза на силно разразила се болест по брястовете и настанил задника си върху протритите ремаци на някакъв стар шезлонг. Намиращ се в последната фаза на дълги години употреба. Гари пиеше водка попов, защото бе ефтина. Беше си купил огромен запас в Ню Хемпшир по време на последните си набези за купуване на алкохол, защото в Ню Хемпшир бе по-ефтин. Попов бе ефтина и в Мейн, но в Ню Хемпшир беше адски ефтина. Един щат, който се бе наложил с по-низките цени на хубавите неща в живота. Доста тлъста държавна лотария, ефтин алкохол ефтини цигари и туристически атракции, като Сантас Вилидж и Сиксгън Сити. Нюхемпшир беше страхотно местенце. Шезлонгът се бе загнездил в запуснатата му градина, потъвайки дълбоко в земята. Къщата зад градинката също беше запусната. Беше сива сграда с олющена мазилка и пробит покрив. Жалузите висяха на една страна. Куминът кривнат към небето, бе сякаш пияница. Мъчиш се да се надигне от някоя локва. Парчета ламарина, смъкнати от последната буря, все още висяха унило поклоните на умиращия бряст. Е, не е тач махал звезда, обичаше да казва Гари понякога, обаче дреме ми на оная работа. Звезда е известен дворец в Индия. Бележка на преводача. През този зноен юнски ден Гари бе пиян като тараба. Това негово състояние съвсем не беше изключение. Той не би разпознал Роджер Брекстон от собствения си задник. Не би различил и Вик Трентън от собствения си задник. Нито пък би разпознал Дона Трентън от собствения си задник пък и да я познаеше, през оная работа му беше, дали гостуващият отбор не би запратил топката право в нейната хващачка звезда. Гари познаваше обаче Кембарови и тяхното куче Куджо. Семейството живееше горе на хълма, в края на шосе номер 3. Той и Джо Кембър често пиеха заедно и в съзнанието на Гари някак си мъгляво изплуваше усещането, че Джо Кембър вече стремглаво се спуска по пътя на алкохолизма. А този път Гари бе обходил активно няколко пъти. Звезда хващач играч при бейсбола. Тук иронично. Бележка на преводача. Джо е просто един пияница, който за нищо не става и хич не ме е еня, рече Гари на птиците и ламарините поклоните на умиращия бряст. После надигна чашката си и прадна. Смачка една боболечка. На шарената сянка лицето му бе изпъстрено с светли и тъмни петна. Зад къщата няколко изтърбушени стари коли бяха почти скрити от високата трева. Брашлянат, който растеше от към западната страна, така свински бе избоял, че почти изцяло я обвиваше. Само един прозорец все още успяваше да се показва изпод брашляна и в слънчеви дни блестеше като мръсен диамант. Преди две години, изпаднал в пиянска истерия, Гари бе вдигнал едно от бюрата в горните стаи и го бе изхвърлил през прозореца. Сега вече не можеше да си спомни защо го бе сторил. Гари сам си бе сменил стъклото на прозореца, защото пред дупката много духаше и вътре нахлуваше студената зима, а лабюрото си стоеше точно там, където бе паднало. Едно от чекмеджетата се бе подало навън, сякаш беше изплезен език. Пред 1944 година, във Франция, когато Гари Първиер беше на 20 години, бе завзел съвсем сам един германски бункер и по същия геройски начин бе повел неколцината останали от взвода си войници, изминавайки 15 километра. Там най-после бе припаднал, защото в тялото му бяха заседнали 6 куршума докато бе стрелял с картечницата. Затова той бе награден с едно от най-високите отличия на неговото признателно отечество. Кръст за специални заслуги. През 1968 г. Гари бе отишъл при Бъди Торксън в Касъл Фолс и го бе накарал да претопи медала в пепелник. Бъди бе шокиран. Гари му каза, че би могъл да поиска да му направи и клозет на чиния, за да се в нея. Обаче материалът нямало да стигне. Бъди веднага разпространи тази история, защото може би такова беше и намерението на Гари първия, а може и да не беше. Както и да е, местните хипари пошторяха по него. През 1968 година повечето от тези хипита бяха на почивка в района на езерата с богатите си родители, преди да се завърнат през септември по колежите си, където вероятно се учеха само на протести, пушене на марихуана и проституция. След като медалът на Гари бе превърнат в пепелник от Бади Торксън, който през свободното си време правеше частни заварки и претопявания, но иначе работеше от понеделник до петък в Касъл Фолс. Всички бензиностанции в днешно време бяха в Сеесо. Но на Гари му беше през оная работа. Историята на Гари, леко преиначена, се появи в местния вестник – Касъл Рок Кол. Тя бе написана от някакъв местен селяндурин репортер който придаде на постъпката на Гари Ореола на антивоенен протест. Точно тогава хипитата започнаха да се тълпят пред къщата на Гари на шосе номер 3. Повечето искаха да му кажат, че е отишъл твърде далече. Други, че е твърде голям снобар. Малцина искаха да му кажат, че направо си е адски готино копеле. И всеки път Гари им показваше едно и също нещо. Своят 30 мм уинчестър. Викаше им да се разкарат от имота му. Ако питали него, всички те били банда дългокоси, пълзящи на доносчета с задници и пишки. Каза им, че му е през оная работа, дали ще им пръсне вътрешностите и откасал рок ще ги изпрати в Райбург. Не след дълго, хипитата спряха да го безпокоят и така приключи историята с кръста за специални заслуги. Един от онези германски шрапнели бе отнесъл десния тестикул на Гари Първиер. Докторът го намери размазан върху предницата на гащите на Гари. По-голямата част от другия тестикул обаче оцеля и от време на време той дори прилично можеше да вирва пишката си. Не, че много му пукаше дали може или не, както често казваше Джо Кембър. Признателното отечество му бе дало кръст за специални заслуги. Един признателен лекарски екип в болницата в Париж бе изписал Гари през месец февруари на 1945 г. с 80% пенсия по инвалидност и една доста тлъста сумичка. Признателният му роден град устрои парад в негова чест на 4 юли 1945 г. По това време Гари беше на 21 години вместо на 20 и имаше право да гласува. Косата му си вееше около слепочията. В този ден той трябваше да стисне 700 ръце и да чуе 700 пъти благодари много. Признателната градска управа освободи Гари от данъци върху имението Първиер за вечни времена. Това беше хубаво, защото иначе щеше да го загуби още преди 20 години. Гари бе заместил морфина, защото не можеше вече да го купува с силен алкохол и тогава се зае с работата на своя живот. Да се самоубива толкова бавно и сладко, колкото му бе възможно. Сега през 1980 той бе на 56 години. Напълно побелял и толкова озлобял, колкото би бил бик с наврян в задника нож. Единствените три живи същества, които горе-долу понасяше, бяха Джо Кембър, сина му Бред и техния огромен Сан Бернар, Кужо. Гари се облегна назад в разпадащия се шезлонг, като едва не падна на гърба си и пина от коктейла си. Питието му бе сипано в чаша, която бе получил безплатно в една закусвалня в Макдоналдс. Върху чашата бе нарисувано някакво лилаво животно, нещо, което бе наречено гримаса. Гари доста често се хранеше в закусвалнята на Макдоналдс в Касъл Рок, където все още можеше да се хапне по някой ефтин хамбургер. Виж, хамбургерите там бяха добри, обаче гримасата. Пък и сиренето на кмета. Ами шибания му си Роланд. Гари първи пикаеше на всички тях. Една плещеста, жълтокафява фигура се промъкваше през тревата от лявата страна на Гари и само миг след това Куджо, който правеше обичайните си разходки, се озова в занемарения двор пред къщата. Той видя Гари и бафна веднъж от очтивост, после се приближи към него, размаха лопашка. Куджи, ти стари купелдако», Дако, рече Гари, остави питието си и започна да тършува джобовете си за кучешки бисквити. Той винаги пазаше по няколко за Куджо, който беше едно старовремско, каносано и добро куче. В горния джоб на ризата си Гари намери две бисквити и ги подаде на Куджо. Седни, момче. Седни. Независимо от това колко зле се чувстваше или в колко заедливо настроение беше, Гари винаги се развеселяваше, когато виждаше как 90-килограмовото куче сяда на задните си лапи, подобно на заек. Куджо седна и Гари видя малката, но грозна дръскотина върху муцуната му, която вече заздравяваше. Гари му подхвърли бисквитите, имащи формата на кокъл и Куджо с лекота ги улови за миг още във въздуха. Пусна едната между предните си лапи и загриза другата. Добро куче, рече Гари и посегна да погали Куджо по главата. Добро, Куджо започна да ръмжи, дълбоко, гърлено ръмжене. Вибриращ, едва чуд звук. Животното погледна към Гари и за секунда той видя, как в кучешките очи блесна нещо студено и пресметливо, което накара Гари да потръпне и той бързо дръпна ръката си. С едно такова огромно куче, като Куджо, човек не можеше да си играе токутай. Освен това не искаше вместо с ръка да си бърше задника с кука. «Какво ти става, мумче?» попита Гари. Той никога не бе чувал Куджо да ръмжи така, а Кемборови го имаха от толкова години. Всъщност Гари дори се съмняваше, че Куджо изобщо може да ръмжи. Кучето размаха опашка отново и дойде при Гари, за да бъде погалено по главата, сякаш засрамено от моментната си враждебност. Ето, така те харесвам, рече Гари и разроши буйната му грива. През изминалата седмица бе като пещ, а и нови горещини се задаваха според думите на Джордж Миара, който пък го бе чул от леля Еви Чалмас. Гари считаше, че всичко е от жегата. Кучетата понасяха горещините още по-тежко, отколкото хората и навярно нямаше правило за това, как един пес не е в настроение. Но наистина бе много чудно, че Куджо изръмжа така. Ако Джо Кембър му бе казал, Гари не би повярвал. Хайде, вземи си и другата бисквитка. Рече му Гари и посочи към нея. Куджо се обърна, отиде до бисквитата, вдигна я, повъртя я и с устата си и я пусна на земята. От устата му се проточи лига, и той погледна виновно Гари. Отказваш ли, приятелче? Каза Гари, невярващ на очите си. Куджо взе бисквитата и я изяде. Ха така, рече Гари. Малко жега няма да те убие нито пък мен. Обаче ми разгони фамилията на задника и хемороидите. Но хич не ми пука, ако ще да станат като топки за голф. Ясно ли ти е? Гари смачка един комар. Куджу лежеше до стола му, а Гари отново надигна чашата си почти беше време да я зареди отново, както казваха уния ебалници в клуба. Да им заредя аз оная работа, рече Гари, посочи към покрива на къщата си и върху загорялата му от слънцето ръка покапа лепкава смес от водка и портокалов сок. Я виж оно и коминче, куджо приятелче, ще се срути като гъс. Но знаеш ли какво? Хич не ме е еня. И цялата къща да се срути, дреме ми на оная работа. Значи, куджо потупа малко с опашката си. Той не знаеше какво говори този мъж, но ритъмът беше познат и звуците успокояващи. Такава полемика се състоеше поне по 20 пъти на седмица от както. Е, според Куджо поне цяла вечност. Куджо харесваше този мъж, който винаги имаше храна. Само, че напоследък Куджо сякаш не беше гладен, но ако мъжът искаше той да яде, то Куджо щеше да яде. А после можеше да си лежи тук, както сега, и да слуша успокояващия му говор. Общо погледнато обаче, Куджо не се чувстваше много добре. За миг, за един съвсем кратък миг, на него му се прииска да ухапе мъжа. На бол си, си муцуната в тръните май рече Гари. Какво гонеше? Някой скунксли? Или заек? Куджо потупа още малко опашката си. Някъде в храстите пееха штурци. Избоялият гасталак от див жасмин зад къщата привличаше пчелите, жужащи сънливо в горещия следобед. Всичко в живота на Куджо би трябвало да е наред, но някак си не беше просто никак не се чувстваше добре. Не ми пука, ако ще на всички дървеняци и бандити в Джорджия да им окапят зъбите, рече Гари и се изправи несигурно. Дори столът се преобърна и се срути на земята. Ако в този момент ви се бе сторило, че на Гари Хич не му пука, то вие щяхте да сте съвсем прави. Извинявай, момче, той влезе в къщата и си наля ново питие. Кухнята беше същински ад, отсвакан от мухите и звънящ от тяхното бръмчене, отрупан с найлонови чували, Пълни сгнили зеленчуци и празни консервни кутии и бутилки. Когато Гари се показа навън с пълна чаша в ръка, Куджуси бе отишъл вече. Звезда, звезда, звезда. В последния ден на юни Дона Трентън се върна от центъра на Касъл Рок. Местните хора го наричаха Стъргалото. Но тя поне още не бе освоила тази типично мейска дума, където бе оставила тат за следобедната му занималният на открито и бе напазарувала в Ейджо и Маркет. Беше и горещо и се чувстваше уморена а като видя разбития микробус на Стив Кемп с зашеметяващите пустинни пейзажи, изрисувани от двете му страни, изведнъж се вбеси. Гневът бе теял в нея през целия ден. На закуска вик и каза за предстоящото пътуване и когато тя възнегодува от това, че стат ще останат сами за 10 дни. А може би две седмици или Бог знае колко още. Той обясни точно колко сериозна е работата. Вик бе събудил в нея страх, а тя не обичаше да я плашат. До тази сутрин Дона гледаше на историята с червените малини прелини, като на шега. Доста добра шега за сметка на Вик и Роджер. Не беше и сънувала дори, че такава нелепост може да има толкова сериозни последици. Освен това, тат не искаше да отиде в занималнята, защото едно по-голямо момче го бе блъснало на земята миналия петък. Момчето се казваше Стенли Допсън и тат се боеше, че Стенли Добсън пак ще го блъсне. Тат плака сграбчил майка си за ръката, докато тя го водеше към поляната на Американския легион, където беше лагерът. Дона трябваше да откопчи пръстчетата на сина си едно по едно, чувствайки се повече като нацистка, отколкото като майка. Вол Вил Гол Дайкимп, я Як Мейн Мама, звезда понякога тат изглеждаше толкова мъничък за възрастта си, толкова уязвим, та нали само децата можеха да бъдат така преждевременно развити и изобретателни. Пръстчетата му лепнаха от шоколад, и оставиха петна върху блузата й. Те й напомниха за кървави пръстови отпечатъци, изрисувани понякога върху кориците на ефтините криминални романи. Звезда тук на немско-английски. Ще отидем на дневен лагер. Да, да, моя майко. Бележка на преводача. Като добавка към целия този разкош, колата и Пинто бе започнала задавено да боботи на връщане, сякаш страдаше от някакъв автомобилен тип хълцане. След известно време странният звук бе престанал. Но щом се бе случило веднъж, можеше да се случи и втори път и, и само за да сложи капака на всичко това, се бе появил и Стивън Кемп. Хеме да ги нямаме такива, измърмори Дона, грабна чантата с продуктите и излезе от колата. Красива, тъмнокоса, 29 годишна жена, висока, сивока. По някакъв начин тя успяваше да има горе-долу свеж вид, въпреки на жега в своята боядисана от тат блуза и късите си панталони в строго сив цвят които сякаш бяха залепнали за хълбуците и дупето й. Дона бързо изтича нагоре по стълбите и влезе в къщата през входа от към терасата. Стив седеше в креслото на Вик във всекидневната. Пиеше една от бирите на Вик и пушеше цигара. По всяка вероятност, пак от запасите на Вик. Телевизорът бе включен и на екрана се разиграваха агониите от сериала «Военна болница» в естествени цветове. Принцесата пристигна, Речи Стив със своята крива усмивка, която на времето Дона бе намерила за особено очарователна и опасна. Мислех, че вече няма да. Веднага изчезвай от тук, копеле, каза Дона безизразно, премина през всекидневната и влезе в кухнята. Тя сложи пазарската чанта върху кухненския плод и започна да вади продуктите. Не можеше да си спомни кога за последен път е била толкова ядосана и в бесена, да усещаше стомаха си ужасно болезнено свит. Може би от времето на караниците с майка й, истински спектакли на ужаса преди да замине за училище. Когато Стив се приближи зад нея и пусна загорелите си от слънцето ръце по голия и корем, тя реагира по инстинкт. Без да се замисля, светкавично заби единия си лакът в стомаха му. Гневът ѝ не престана, дори и поради факта, че той бе предвидел реакцията й, Стив играеше много тенис и лакът я ти опря сякаш в каменна стена, подплатена с твърд калчук. Дона се обърна и видя срещу себе си неговото хилещо се брадато лица. Висока метър и 74, тя бе сантиметър два надвик, когато носеше обувки с високи токове, а Ластиев бе почти метър и 90. Не ме ли чу? Искам да се разкараш. Абе, какво ти става? Попита Стив. В момента малкият сигурно ниже маниста. Или с малкия си лък и стрели се цели в ябълки, сложени върху главите на съветници. Или там каквото се прави в такива детски лагери а мъжлето яката се трепе в офиса. Сега е моментът за най-красивата хаос звезда в Касъл Рок и местния поет, а също и тенис атлет, за забият камбаната на сексуалната оргия в съвършена хармония. Звезда домакиня. Нем. Бележка на преводача. Видях, че си паркирал в алеята отпред, каза Дона. Защо просто не сложиш един голям надпис от страни на микробуса си? Аз чукам Дона Трентън или нещо също толкова острумно. Имам всички причини на света, за да паркирам отпред, рече Стив, все още ухилен. В багажника съм сложил една туалетна масичка. Боята е напълно смъкната, както бих искал да са дрехите ти в момента, скъпа моя. Остави я на терасата. Аз ще се погрижа за нея. Докато ти свършиш с това, аз ще ти напиша чека. Усмивката на Стив поугасна. За първи път, откакто бе влязла, повърхностният слой от чара му се бе пропукал леко и тя видя човека под него. А този човек никак не й хареса. Той е слиса, когато Дона Изведнъж си помисли за това, че е свързана с него. Тя бе мамила Вик, за да не си легне зад гърба му с Стив Кемп. Искаше и се чувствата и в момента да бяха така прости, както когато човек преоткрива себе си след тежък пристъп на коварна треска. Или пък да можеше да се преоткрие като партньорка на Вик. Защото когато паднеше лустрото, простата истина бе, че Стив Кемп, успяващ поет, пътуващ реставратор и декоратор на мебели, майстор на столове от тръстика, доста посредствен играч на тенис и отличен любовник за следобеда. Беше лайно. Не се занасяй, рече той. Да, аде, коя ли ще откаже на красивия, чувствителен Стиван Кемп, рече Дона. Трябва да е някаква шега. Само че аз не се шегувам. И тъй, това, което трябва да направиш ти, красиви и чувствителен Стиван Кемп, е да оставиш масичката на терасата, да си вземеш чека и да си изпариш. Не ми говори така, Дона. Ръката му посегна към гърдите й и силно я стисна. Заболяя, обхвана я страх, а също и яд. Но нали през цялото време се бе страхувала. Та това всъщност бе част от онази гадна. Жалка и мръснишка възбуда. Дона отблъсна ръката му. Не ми лази по нервите, Дона, рече Стив. Ала вече не се усмихваше. Дяволски горещо е. Аз, на твоите нерви. Ами ти беше тук, когато влязох. Това, че се страхуваше от него, я ядоса най-много. Той имаше голяма черна брада, която покриваше лицето му чак до скулите. Изведнъж и мина през ума, че макар и да бе виждала пениса му отблизо и да го бе поемала в устата си, тя никога не успя да забележи какво всъщност е лицето му. Каво искаш да кажеш? Значи засърбяло те, начесала си се и хайде сега. Отивай си. Така ли? Хич не ти пука, как се чувствам. Дишеш в лицето ми, рече Дона и го блъсна, за да сложи млякото в хладилника. Този път обаче Стив не го очакваше. Ударът й го свари неподготвен и той фактически залитна назад. Изведнъж челото му се сбърчи и над скулите му избиха тъмно-червени петна. Дона го бе виждала така понякога на тенис корта зад сградата на Брижданската академия, когато бе отбелязал лесна точка. Беше го гледала да играе няколко пъти, включително два сета, през които Стив с лекота направи на пух и прах нейния пъхтящи тромав съпруг, а като го видя в стихията му, Дона с безпокойство започна да мисли каква ли беля си е взела на главата с него. Той бе публикувал стиховете си в пет на, на малки списания, както и една своя книга в преследване на залеза. Книгата бе отпечатана от малък печатарски екип в Батън Руш, известни под името Печатницата над гаража. Стив бе завършил друг в Нью-Джерси. Имаше свое категорично мнение за съвременните изкуства, за предстоящия референдум в Мейн относно ядреното производство, за филмите на Анди Орхол и приемаше всеки фал така, както тат приемаше думите на майка си и баща си, че е време за сън. Стив се спусна след Дона, като я сграбчи за раменете и я извърна към себе си. Пликът с прясното мляко падна, разплисквайки се по пода. Ето, виж какво направи, рече Дона. Голям барут ли е си? Слушай, на мен тия не ми минават. Ти какво? Изчезвай от тук, изпищя тя в лицето му и слюнките й обсипаха челото и скулите му. Какво трябва да направя, за да ти го обясня? На картина ли да ти го нарисувам? Не си желан тук. Тръгвай си и дано Господ да те прати в дар на някоя друга жена. Ах ти, долна и жалка курвичке, каза Стив. Гласът му бе хрипкав, лицето грозно, все още я държеше за ръката. И си вземи масичката. Можеше да я хвърлиш на буклука. Дона се отскубна от него и взе изтривалката окачена на полицата за чинии. Ръцете й трепереха, повдигаше и се, заболяя главата. Стори се, че след миг ще повърне. Тя клекна и се опря на коленете и ръцете си, забърсвайки разлятото мляко. Така значи, мислиш се за много важна. Започна пак Стив. От кога оная ти работа е станала златна? Хубаво ти беше. И виеше за още. Поне използваш правилно граматическото време, шампионе. Каза Дона, без да вдигне глава. Косата покриваше лицето й, но на нея така и харесваше. Не искаше Стив да забележи колко е бледа и посърнала. Чувстваше се така, сякаш някой друг я бе пъхнал в този кошмар. Смяташе, че ако се погледне в огледалото, ще види една грозна и развилняла се вещица. Махай се, е Стив, не ме карай да ти го повтарям. Ами ако не се махна, ще се обадиш на шерифа Банърман ли? Да, разбира се. Кажи му, здрасти, Джордж, обажда ти се госпожа бизнесменшата. Мъжът, с когото се чукам тайничко, не ще да си отиде. Би ли дошъл тук, за да го изхвърлиш? Това ли ще му кажеш? В този миг страхът ти се загнезди дълбоко. Преди да се омъжи за вик, Дона беше библиотекарка в училищната система в Уетчестър и често се измъчваше от следния кошмар. Как за трети път казва на децата, и то с най-висок глас, да млъкнат веднага моля. И те винаги млъкваха. Достатъчно, за да може Дона да изкара до края на часа, ами ако не млъкнеха. Това беше нейният кошмар. Ако изобщо откажеха да замълчат, какво щеше да стане тогава? Въпросът я плашеше плашеше я фактът, че такъв въпрос изобщо можеше някой да си задава в тъмнината на нощта. Дона се страхуваше да използва силата на гласа си и го бе правила само тогава, когато това бе абсолютно наложително. Защото в такива мигове внезапно и със свистена човешката цивилизация удряше спирачките. Този бе мигът, в който катранът се обръщаше на тиня. Ако децата откажат да те послушат, когато им викнеш силно, тогава единственият изход е писъкът. Страхът, който Дона изпитваше сега, бе същият. Единственият отговор на въпроса на мъжа, разбира се, беше, че тя ще започне да пищи, ако той я доближи. Но щеше ли наистина? Върви си, рече тихо Дона. Моля те, всичко свърши. Ами ако аз не мисля така? Ами ако реша да те изнасиля ето тук, в локвата от скапаното ти мляко? Тя погледна към него през кичурите от коса. Лицето й бе все още бледо. Очите й твърде големи и заобиколени от восъчно бяла кожа. Тогава ще трябва да се бориш с мене. Ще ти изкубна карантиите и ако мога, ще ти издаря очите. Хич няма да се замисля. Само за миг, преди да се отдръпне от нея, Дона забеляза, че той се поколеба. Стив знаеше, че Дона е бърза и в доста добра форма. Той можеше да я бие на тенис, но трябваше доста да се изпути. Слабините и очите му, вероятно, нямаше да пострадат, но с лекота можеше да издаре лицето му. Зависи той докъде би стигнал във въздуха на кухнята Дона усети нещо тежко и заплашително, някакъв полах от джунглата. И тя си изненада разбра, че това бе смесица от страх и гняв, която строеше от всяка пора на телата им. Ще върна туалетката в магазина, рече Стив. Защо не изпратиш хубавото си мъжле, сам да ти я донесе, Дона? Тък му ще можем да си поприказваме за смъкването на горния слой. След това Стив си тръгна, затръшвайки вратата между всекидневната и терасата така, че за малко да се изпочупят стъклата. Миг по-късно микробусът му изрева, избунтя задавено няколко пъти и премина в постоянното боботене на работния ход, щом сти и включи скоростите. Когато тръгна, гумите му и свистяха. Дона бавно довършваше работата си с изчистването на разлятото мляко, като от време на време ставаше, за да изтиска барсалката в лъскавия умивалник. Гледаше как остатъците от пресеченото мляко се стичат в канала. Цялата трепереше от части от нерви, от части от облегчение почти не обърна внимание на заплахата, че Стив ще каже на Вик. Мислеше само за поредицата от случки, довели до тази грозна сцена. Дона искрено вярваше, че бе започнала любов с Стив Кемп едва ли не по невнимание. Беше също като спукване на скита от ходна тръба. Такива тръби, мислеше си тя, се намираха под грижливо поддържаната цветна градинка на всяко семейно огнище в Америка. Дона не искаше да отива в Мейн и бе потресена, когато Вик и съобщи новината въпреки вакансиите прекарани там, а може би тъкмо те бяха затвърдили убеждението й. Тя смяташе, че Мейн е просто гориста пустош, където снегът натрупваше дебела покривка от по 5-6 метра и хората буквално биваха откъснати от света. Мисълта да закарат бебето си сред такава обстановка ужасяваше Дона. Тя мислено си бе представила, а предвик гласно бе обрисувала внезапни снежни виелици, които ги затрупваха. Него в Портланд, а не е в Касъл Рок мислеше и говореше на глас за това как тат би могъл да нагълта отровни таблетки при такава ситуация. Или да се изгори върху печката, или Бог знае още какво, а може би част от упоритата и съпротива бе и нежеланието да се раздели с трескавата и задъхана атмосфера на Нью Йорк. Е, трябваше да се признае, че нито един от тези кошмари не се безбъднал. Най-лошото бе глождащото усещане, че Атуъркс ще се огъне, и те ще се втурнат в Нью Йорк, посрамени и с подвити опашки. Това не се безбъднало, защото Вик и Роджер се скъсваха от работа. Но то също означаваше, че Дона бе почти изоставена с малко дете на ръце и твърде много свободно време. Тя можеше да преброи най-близките си приятели на пръстите на едната си ръка. Дона бе уверена, че приятелствата, които си бе създала, щяха да траят вечно и в беди и в сполука. Но пък и тя не се сприятеляваше нито лесно, нито бързо. Блазнеше я мисълта да си вземе дипломата. Мейн и Нью Йорк бяха еквивалентни. Просто трябваше да попълни няколко формуляра. После щеше да отиде при завеждащия училищната дейност, за да включат името й сред хоноруваните преподаватели в гимназията на Касъл Рок. Идеята й беше абсурдна и Дона бързо се отказа от нея, след като направи някои пресмятания върху джобния си калкулатор. Бензинът и заплатата за бавачка щяха да изразходват почти всичките 28 долара на ден, които тя евентуално щеше да припечели. Превърнах се в прочутата велика американска домакиня. Мислеше си Дона през един бурен ден на миналата зима, загледана в сограшицата, която биеше в прозорците на терасата. Седеше си вкъщи, хранеше тат с вечните фасул и наденички, сандвичи с сирене и супа за обяд, получаваше своя пай от живота чрез лайза, в докато земята се върти. И майк в младите, и неспокойните. От време на време малко джаси танци с колелото на съдбата. Можеше и да отиде при Джони, която имаше дъщеричка горе-долу на възрастта на тат, но при Джони не се чувстваше добре. Тя беше с 3 години по-голяма от Дона и с 5 кг по-тежка. Тези излишни 5 кг очевидно не тревожеха Джони. Казваше, че мъжът я харесвал така. Джони беше доволна от живота си в Касъл Рок. И малко по малко скритата отходна тръба започна да се задръства с изпражнения. Дона започна да кряска на вик за дребни неща, които изплуваха над големите, защото последните бяха трудни за обяснение и още по-трудни за изричане. Важни неща като чувство на загуба и страх, на това, че остаряваш, че си самотен и после ужасът от самотата. Неща като например да чуеш някоя песен по радиото, която помниш още от училище и да избухнеш в сълзи без причина. Чувстваше ревността към вик, защото неговият живот беше ежедневна борба да се гради нещо. Той бе воинстващият рицар с семейен герб, инкрустиран на щита му, а нейният живот бе скрит тук. Да се грижи за тат през целия ден, да го развеселява. Когато е кисел, да му приготвя яденето и закуските. Беше живот в окопите. Твърде голяма част от него бе просто да чакаш и да слушаш. И през цялото време Дона бе смятала, че нещата ще се оправят, когато тат поотрасна. Откритието, че това не е вярно, я накара да почувства някакъв първичен ужас. През изминалата година тат ходеше в детската градина Джек и Джил три сутрини в седмицата. А това лято, пет след обеда в детския лагер. Когато него го нямаше, къщата изглеждаше ужасно празна. Вратите се отваряха и зееваха срещу нея без тат, който да ги запълни. Стълбите пустееха. Без тат, който да седи някъде по средата, облечен в долнището от пижамата си и глупаво вторачен в детската си книжка, малко преди да си легне. Вратите бяха усти, стълбите гърла, а празните стаи се превърнаха в капани. И тъй, Дона миеше подове, които нямаше нужда да бъдат мити и наблюдаваше сапунените мехурчета. Мислеше си за Стив Кемп, с когото флиртуваше понякога, откакто той бе дошъл в града миналата есен с микробуса си, на чиято табелка пишеше Вирджиния. Стив бе започнал бизнес с поправка и обновяване на мебели. Често Дона се улавяше да седи пред телевизора, без да знае какво става. Тя мислеше за това как белият екип за тенис ярко контрастира с загорялата от слънцето кожа на Стив Кемп и как мускулите на задника му се издуват, когато той тича. И най-накрая Дона го направи. А днес тя усети как стомахът й се надигна и хукна към банята, притиснала с ръка устата си и с широко отворени, блеснали очи. Едва що влезе и повърна всичко. Погледна мръсотията и стена и повърна отново щом почувства стомаха си по-добре, краката й обаче още трепереха. Когато губиш нещо, нещо и печелиш, тя се погледна в огледалото на банята. На безмилостната луминесцентна светлина на лицето й имаше остри и груби черти. Кожата й беше твърде бледа, очите й зачервени. Косата й бе залепнала по главата като грозен шлем. Дона видя как щеше да изглежда като стара, а най-ужасното нещо бе, че точно в този момент, ако Стив Кемп беше тук, тя щеше да му позволи да я люби, само за да я целуне и да й каже, че не трябва да се страхува, че времето е мит, а смъртта – сън, и че всичко е наред. От дона се изтръгна звук. Един виещ вопъл, който не би могъл да идва от нея, беше стон на луда жена. Тя наведе глава и заплака. Звезда, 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 Черити Кембър седеше на двойното легло, където спеше с съпруга си, Джо, и погледна надолу към това, което държеше в ръце. Току-що се беше върнала от магазина, същия, в който ходеше и Дона Трентън. Сега ръцете, краката и бузите й бяха вдървени от студ, сякаш се бе возила на шейната с чот твърде дълго. Ако утре беше 1 юли, шейната беше прибрана надежно под навеса, а брезентовият и гюрук без гънат. Не може да бъде. Тук има някаква грешка. Ала нямаше грешка. Тя бе проверила 10 пъти и грешка нямаше. Все пак трябва да се случи на някого, нали? Да, разбира се, на някого. Но защо на нея? Черити чуваше как Джо удря с чука си в гаража. Силен, кънтящ звук, който цепеше горещия следобед, подобна на чук, удрящ върху тънък метал. Настъпи кратка пауза, а после тихо, мама му стара. Чукът удари още веднъж и настъпи по-дълга пауза, след което мъжът извика «Бред!». Черити винаги се свиваше, когато Джо извисяваше така гласа си, за да извика момчето им. Бред много обичаше баща си, Ала Черити изобщо не бе сигурна за това, как Джо гледа на сина си. Беше ужасно, че тя изпитва такива съмнения, обаче бе вярно. Преди около две години Черити бе имала ужасен кошмар, който никога нямаше да забрави. В съня си тя видя, как Джо промуши с желязната вила гърдите на Бред. Острите и зъби продупчиха гърдите му, повдигайки тениската му така, както прътовете поддържат палатката испаната. Малкият тапак не дойде, когато го повиках, бе казал мъжът в съня и, а черити стреснато се бе изправила в леглото до истинския си съпруг, който спеше, ухаещ на бира и навлякал си до коленете панталони. Лунната светлина строеше през прозореца и осветяваше леглото, върху което черити седеше в момента. Безшумен сно под студена лунна светлина и тя разбра колко оплашен може да бъде човек и как страхът се превръща в чудовище с жълти зъби, пуснато на свобода от някой разгневен бог, за да изяде непредпазливите и непригодните. Джона няколко пъти бе използвал и умруците си срещу нея по време на съвместния им живот, и черити си бе научила урока. Не беше гениално умна, може би, ала майка и нея бе родила глупачка. Сега черити правеше това, което Джой казваше и не възразяваше. Сигурно и Бред беше като нея. Но понякога тя се боеше за момчето. Черити отиде до прозореца, тъкмо на време, за да види как Бред претича през двора и влезе в стобора. Куджо вървеше по дире му унило и си сплезе език. Подръж това малко, бред, рече глухо баща му. Да, татко, отвърна бред още по-глухо. Ударите с чука отново започнаха. Безжалостен, ледено звънтящ звук, пинг, пинг, пинг. Чери ти си представи как бред държи длетото, опряно в някой износен лагер, или може би гаячен ключ върху някакъв болт. Съпруга ти сигурно бе захапал голям гвоздей, който висеше въгъла на тънките му устни а ръкавите на фланелката му бяха завърнати нагоре и той размахваше 10 килограмовия си чук. Ами ако беше пиян и не се прицелеше точно. В съзнанието си Черити чуваше агонизиращия вой на бред, когато чукът се стоварваше върху ръката му, превръщайки я в червена, безформена пихтия и тя бързо скръсти ръце на гърдите си, сякаш да се предпази от видението. Черити погледна това, което държеше в ръката си и се зачуди дали има някакъв начин да го използва. Повече от всичко на света тя искаше да отиде в Канектикът, за да види сестра си, Холи. За последен път я видя преди 6 години, през лятото на 1974 година. Черити добре помнеше, защото същото това лято бе лошо за нея, като се изключи една единствена приятна седмица. През 1974 започнаха нощните проблеми на бред, безпокойство, Лоши сънища и все по-често и по-често случаи на сумнамбулизъм. През същата година Джо започна много да пие. Неспокойните нощи на Бред и сумнамболизмът му преминаха. Обаче не и пиенето на Джо. Бред беше на 4 години тогава. Сега бе на 10 и дори не помнеше Леля Сихоли, която бе омъжена вече от 6 години. Тя имаше малко момче, кръстено на съпруга ѝ и малко момиченце. Черити не бе виждала нито едно от децата, които и бяха родни племеници. Добре, че от време на време Холи изпращаше цветни снимки по почтата. Тя бе започнала да се страхува да пита Джо. На него му бе омръзнало да я слуша и ако отново му кажеше, той сигурно щеше да я бие. Преди около година и половина за последен път го бе питала дали не може да отидат някъде в канектикът на почивка. Не си падаше много по пътуванията този майчин син, Джо Кембър. Беше му най-добре в Касъл Рок. Веднъж в годината той и онова старо пиенде, Гари Първиер, отиваха на север в мусхет на лов за елени. Миналия ноември Джо бе поискал да вземе и бред. ти бе тропнала с крак по пода и не бе отстъпила, въпреки навъсените братвежи на Джо и горесните очи на бред. Тя нямаше да пусне момчето си с тази тайфа от мъжища, за да слуша цели две седмици грубиянски думи и мръсни вицове и да гледа в какви животни се превръщат мъжете, когато започнат да се наливат без спир. И щяха да бродят из гората с заредени пушки. Заредени пушки, заредени мъже. Рано или късно някой щеше да пострада, независимо от това, че носеха жилетки и шапки в сигнални цветове. Но това нямаше да бъде Бред. Не е и сина ти. Чукът удряше стоманата равномерно и ритмично. По едно време спря. Черити си отдъхна за миг. После пак започна. Тя си мислеше, че все някой ден Бред щеше да отиде с тях и тогава за нея той щеше да бъде свършен щеше да се присъедини към тяхната тайфа и винаги след това черити щеше да бъде за него просто една слугиня в кухнята, която поддържа свърталището чисто. Да, този ден щеше да дойде, тя го знаеше и страдаше. Все пак поне успя да го отложи за една година. Ами тази година, щеше ли да успее да го задържи при себе си у дома този ноември? Може би не. Както и да е, би било по-добре. Не отлично, но все пак по-добре, ако успееше да заведе бред първо в канектикът. Да го заведе там и да му покаже как. Някой. О, хайде, кажи го, дори само пред себе си. Как някои почтени хора живеят? Да можеше някак Джо да ги пусне да отидат сами, но нямаше смисъл да се надява. Джо можеше да си ходи сам, където иска, но тя не можеше. Нито дори с Бред. Това беше едно от основните им споразумения преди брака. И все пак тя непрекъснато си мислеше колко по-хубаво би било без него защото иначе щеше все да кисне в кухнята на Холи, да се налива с бира и нахално да кокори кафявите си очи срещу мъже и Джим. Щеше да нервничи и да бърза да си тръгнат, докато накрая и Джим и Холи започваха да нервничат и да искат те да си тръгнат. Тя и Бред, само двамата, можеха да пътуват с автобуса. Миналия ноември той искаше да вземе Бред със себе си на лов, помисли си черити. И нова мисъл, дали ще мога да се спазаря, Мрас обви сърцето й и изпълни костите й с стъклени кристали. Щеше ли тя да се съгласи на такава сделка? Джо можеше да вземе бред със себе си в мусхет на есен, ако на свой ред ги пуснеше да отидат в Стратфорд с автобуса. Имаше достатъчно пари. Сега имаше. Но само с пари нямаше да стане. Джо щеше да й ги вземе и край. Освен ако тя не изиграеше козовете си точно както трябва. Точно както трябва. Мисълта й стана по-бърза. Чукането навън престана. Черити видя, как Бред излезе от стобора и чешком и почувства смътно облегчение. Някакъв глас в нея твърдо и неизменно я предупреждаваше, че ако нещо лошо се случи с Бред, то това ще стане в тъмното място долу, с търготините, полепнали по греста и дъщения пот. Имаше начин. Сигурно имаше начин. Само трябваше да рискува. В ръцете си Черити стискаше лотариен билет. Пръстите й непрекъснато го докосваха, докато тя стоеше до прозореца и размишляваше. Звезда, звезда, звезда. Когато Стив Кемп влезе в магазина си, той бе изпаднал в състояние на необоздана ярост. Магазинът му беше в западните покрайнини на Касъл Рок, на шосе 11. Беше го взел под найем от един фермер, който имаше имоти както в Касъл Рок, така и в съседния Бричтън. Фермерът не беше просто лайно, той беше супер лайно. В средата на помещението се намираше огромен казан от нагънато желязо, в който Стив сваляше боята на мебелите и който бе достатъчно голям, за да бъде сварен в него целият мисионерски съвет наведнъж. Около казана се намираха различните обекти за работа. Бюра, туалетки, бюфети, библиотечни шкафове, маси. Въздухът ухаеше на лак, избелващи агенти и безир. В една стара пътна чанта Стив си бе сложил чисто бельо, с цел да се преоблече, след като се изчука с любимото котенце. Сега той запрати чантата към отсрещната стена, а тя отскочи от нея, и падна върху една туалетка. Стив отида до туалетката и хвърли чантата на страна. Когато падаше, той отново я ритна с крак и тя се удари в тавана, а после падна на едната си страна като простреляно животно. Чак тогава Стив се спря, дишайки тежко и поемайки силните миризми, загледан тъпо в трите стола, чието седалки бе обещал да преплете с нов материал до края на седмицата той пъхна палците си в колана на панталоните си. Пръстите му бяха свити в умруци, долната му устна бе издадена навън, приличаше на дете, което току-що са наругали. Жалка уличница. Процеди той задъхано и отиде до чантата. Понечи пак да я ритне, после промени намерението си и я вдигна. Мина през бараката и влезе в къщата, състояща се от три стаи и намираща се в съседство с магазина. Друго и да нямаше, но в къщата цареше адска жега. Владяваща юлска жега направо ти пламваше главата от нея. Кухнята бе пълна с непочистени съдове. Около голямата зелена, найлонова торба, натъпкана с консервни кути от говеждо месо и риба, бръмчаха мухи. Във всекидневната имаше огромен черно, бял телевизор Зенит, който Стив бе успял да спаси от сметището на Неапол. Един голям котарак с тигрови шарки на име Бърни Карбо спеше върху телевизора, сякаш беше някаква играчка. Спалнята бе стаята, в която Стив пишеше. Леглото беше сгъваемо, но не беше оправено. Чершафите бяха колосани от сперма. Колкото и активен полов живот да водеше, а през последните две седмици той беше нулев. Стив доста често мастурбираше. Мастурбацията, според него, беше присъща на творческите личности. Срещу леглото му се намираше неговото бюро. Отгоре му имаше голяма, старовремска пишеща машина. От двете страни на бюрото бяха струпани ръкописи. В единия от тъглите на стаята бяха натрупани още ръкописи, някой от тях в кутии, а други привързани с ластици. Стив пишеше много и много пътуваше. Главният му багаж бяха неговите творби, най-вече стихотворения, няколко разказа, една сюрреалистична пиеса, в която актьорите разменяха величав нис от девет думи и един роман, към който Стив бе подходил с жар от шест различни гледни точки. Трябваше да живее на едно място поне пет години, за да разопакова напълно багажа си. Миналия декември, докато се бръснеше, той откри в брадата си първите бели косми. Откритието го хвърли в диво отчаяние и Стив остана така седмици наред. От тогава до ден днешен не се бе докоснал до бръснача, сякаш самото бръснене бе станало причина да се видят белите му косми. Беше на 38 години. Не желаеше да се замисля върху това, но самата мисъл пропълзяваше тайно понякога и го изненадваше. Възрастта му, по-малко от 700 дни, преди да стане на 40, го ужасяваше. Той наистина вярваше, че 40 години е за другите хора. Тази кучка, казваше си непрекъснато Стив. Тази кучка, той беше изоставил десетки жени, откакто за пръв път си бе легнал с една объркана, красива, покорна и безпомощна преподавателка по френски на хонорар. Тогава Стив беше първокурсник. Но той самият бе изоставен от жени два или три пъти. Стив умееше да усети кога една връзка отива към разпадане и винаги се измъкваше пръв. Беше защитна реакция. Все едно да пробуташ дама пика на някого при игра на купи. Мъжът трябваше да го направи докато той владееше кучката, иначе тя щеше да го прецака. Така човек играеше на сигурно и много не мислеше за възрастта си. Той бе разбрал, че Дона задържаше леко топката, но го бе ударила. А бе жена, която той можеше лесно да манипулира, поне за известно време чрез съчетаване на психологически и сексуални фактори. Дори чрез страх, ако трябваше да бъде брутален. Фактът, че не бе станало точно така, го бе обидил и ядосал така, сякаш го бяха били с къмшик до кръв. Стив се съблече и хвърли портфейла си заедно с дребните монети върху бюрото. После отиде в банята и взе душ. Когато излезе, се чувстваше по-добре. Отново се облече, нахлузвайки дънките си и една избледняла домашна риза от чантата. Взе дребните пари от бюрото и ги пъхна в предния си джоб. Застана за миг неподвижно и се загледа в кожения си портфейл. Някои от визитните картички бяха изпаднали навън. Винаги се изваждаха, защото бяха много. Стив Кемп имаше портфейл, който бе фрашкан с буклуци. Едно от нещата, които той почти винаги взимаше и прибираше, бяха визитните картички. Те бяха отлично средство за отбелязване на страници в книги а празното място от обратната страна можеше да се използва за записване на адреси, някои прости указания или телефонни номера. Понякога Стив взимаше две или три картички, ако се случеше в работилницата на водопроводчика или пък някой застрахователен агент го спреше на улицата. За своята картичка той неизменно искаше размери 9 на 5, разтягайки устни в широка, лайняна усмивка. Когато с Дона бяха в разгара на любовта си, Стив бе забелязал върху телевизора една от визитните картички на съпруга и точно в този момент Дона Май се къпеше. Той бе взел картичката. Голяма работа. Просто някаква си там дреболия. Сега Стив отвори портфейла си и прегледа визитките. Имаше от застрахователни агенти във Вирджиния, от агенти по недвижимо имущество в Колорадо и десетина други още. За миг си помисли, че е изгубил картичката на красивото мъжле но тя просто се бе изплъзнала заедно с няколко банкноти. Стив я измъкна и я погледна. Бяла визитна картичка с сини букви в моден дребен шрифт. Господин преуспяващ бизнесмен. Беше ненатрапваща се визитка, но правеше впечатление. Никаква екстравагантност. Емфрейм. Роджер Брейкстон от Уъркс Виктор Трентън. Конгрес Стрит номер 1633 Телекс. Адуъркс Портланд. Мей 04001 Тел. 207 върху 799 8600, Стив издърпа един лист от купа ефтина хартия и разчисти място пред себе си. За миг погледна към пишещата си машина. Не. Всяка пишеща машина бе толкова индивидуална, колкото и пръстовите отпечатъци на всеки човек. Малко кривото, а на дребния шрифт ще издаде кой е негодникът, на нали инспекторе? А на съдиите ще им трябват не повече от 15 минути, колкото за чаша чай това нямаше да бъде работа за полицията. Дума да не става и по никой начин. Предпазните мерки сами се налагаха, без много да се замисля дори. Ефтина хартия, която можеше да се купи във всеки магазин и никаква пишеща машина. Той взе един маркер от тенекиената котия въгъла на бюрото и написа с големи, печатни букви. Здрасти, Вик. Чудесна жена си имаш. С такъв кефия шибах. Та чак говното и се дръпна. Стив спря за миг, и започна да почуква с маркера по зъбите си. Отново започваше да се чувства добре. Господар на положението. Разбира се, тя бе хубава и винаги съществуваше възможността Трентън да не обърне внимание на тези редове. Бяха ефтини, празни приказки, а и писмото по почтата струваше по-малко, отколкото чаша кафе. Но трябваше да има нещо. Винаги имаше нещо. Какво ли беше то? Изведнъж Стив се усмихна. Когато се усмихваше така, цялото му лице засияваше и лесно се разбираше, защо никога не бе имал проблеми с жените от онази нощ, прекарана с обърканата и хубава учителка по-френски. Стив написа, каква е тази бенка над космите и долу? На мене ми прилича на въпросителна. Имаш ли някакви въпроси? Това беше достатъчно. Едно ядене може да бъде по-хубаво и от цяло пиршество, обичаше да казва майка му. Той намери плик и пъхна бележката вътре. Поколеба се малко, после сложи вътре и визитната картичка, адресирайки плика отново с печатни букви до службата на ВИК. След миг размисъл Стив реши да прояви известна милост към нещастния мухлю и под адреса написа «Лично, закрепи плика изправен на перваза на прозореца и се облегна назад. Отново се чувстваше съвсем добре. Тази вечер щеше пак да се залови с писането. Беше сигурен в това. Отвън в алеята спря камионетка с регистрационна табела от друг щат. Беше пикап – натопен с голям шкаф отзад. Някой доста изгодно бе успял да го купи при разпродажба. Блазе им! Стив тръгна към изхода. На драго сърце щеше да им вземе парите и шкафа, но се съмняваше, че ще има време да свърши работата. След като пуснаше писмото, трябваше да настъпи някаква промяна. Не много голяма промяна, поне не веднага. Чувстваше, че трябва да го направи заради себе си, да остане още малко, за да направи още едно посещение при малката ми свръцла. Когато със сигурност красивото мъжле нямаше да е наоколо, разбира се, Стив е играл тенис с него. Той изобщо не беше силен или буен, беше слаб с дебели диоптрични очила, ръката му се гънаше като кашкавал при Бекхенда звезда. Но знаеше ли човек, кога едно красиво мъжле можеше да излезе от кожата си и да извърши нещо противообществено. Доста много красиви мъжлета държаха пушки в къщите си. Така че Стив трябваше първо внимателно да провери терена, преди да се отбие за малко щеше да си позволи единствено това последно посещение и после да дръпне завесата за винаги. Може би щеше да отиде в Охайо за малко. Или в Пенсилвания, или в Таос, Ню Мексико. Като практичен шут, който е натъпкал нечия цигара с барут, Стив искаше да е наблизо, на благоразумно разстояние. Разбира се, та да гледа как ще избухне. Звезда Бекхенд, вид удар при игра на тенис на корт. Бележка на преводача. Шофьорът на пикапа и жена му надничаха в магазина, за да видят дали има някой там. Стив излезе от къщата с ръце, пъхнати в джобовете на дънките. Усмихна се. Жената също веднага се усмихна. Здрасти, мога ли с нещо да ви бъда полезен? Попита Стив и си помисли, че ще пусне писмото, веднага щом се освободи от тях. Звезда, звезда, звезда. Тази вечер, когато слънцето клонеше на запад, кръгло, червено и огнено, Вик Трентън надничаше в колата на жена си с риза, завързана през кръста му. Дона стоеше до него. Изглеждаше млада и свежа в белите си къси панталони и червена карирана блуза без ръкави. Беше боса. Тат, само по бански, караше тротинетката си нагоре-надолу, по алеята като лут, играйки на някаква своя игра, при която Понч и Джон от пиесата Чипс се сражаваха срещу Дуарт Вейдер. Сложила съм ти лед в чая. Изпий го преди да се е разтопил, каза Дона на Вик. Аха, Чашата бе закрепена отстрани до капака на колата. Той отпи няколко глътки, постави я обратно без да погледни и тя се хлъзна право. В ръцете на жена му. Ей, какъв рефлекс имаш, рече Вик. Тя се усмихна. Просто те познавам, когато мисълта ти е другаде. Това е всичко. Виж, нито една капка не се разля. Те се погледнаха и се усмихнаха един на друг. Хубав миг, помисли си Вик. Навярно се дължеше на въображението му или пък на това, че му се искаше да е така. Но напоследък често се случваха такива хубави мигове. По-малко бяха обидните думи. По-рядко настъпваше студено мълчание или може би безразличие, а то бе дори още по-лошо. Вик не знаеше каква е причината, но беше благодарен. Направо се за групата, каза той. Но трябва още доста да потренираш, детето ми, преди да станеш велика. И тъй, какво е на колата ми треньора? Вик беше свалил вентилатора и го бе поставил на алеята. Никога не съм виждала такова фризби. Бе казал тат делово само преди няколко минути, заобикаляйки по край него с тротинетката си. Вик отново се надвеси над двигателя и разсеяно посочи с отверката към карбуратора. От карбуратора е, мисля, че едно от буталата заяжда. Лошо ли е? Не много, отвърна той. Но няма да можеш да тръгнеш, ако буталото заеде и остане затворено. Буталата контролират постъпването на гориво в карбуратора, а без гориво не можеш да караш. Важно е като самата ни конституция, мила. Татко, ще ме полюлееш ли на люлката? Да, почакай малко. Добре, ще те чакам отзад. Тат тръгна към задната част на къщата, където Вик беше направил детска площадка миналото лято, смазвайки добре стомаха си с джин тоник. Работеше според едни чертежи всяка вечер след работа и в почивните дни, а гласовете на спортните коментатори на срещата с Бостан Ред сок се чаха от транзистора до него. Тат, тогава три годишен, седеше върху козирката на прозореца на мазето или върху стъпалата на задното стълбище, подпрял с ръце брадичката си и от време на време му подаваше разни неща, наблюдавайки го мълчаливо. Миналото лято. Хубаво лято беше не така адски горещо, както сега. Тогава бе започнал да мисли, че Дона най-после е свикнала с Мейн, касал Роки Атуркс и е разбрала, че те са много полезни и за тримата. След това се бе появило онова необяснимо и лошо чувство, най-лошата му проява беше глождещото и почти налудничева усещане, че нещата бяха много по-зле, отколкото той си представяше. Наредбата в къщата изведнъж започна да изглежда сякаш не на мястото си. Като че ли някаква невидима ръка разместваше мебелите. Беше си втълпил побърканата мисъл, дали наистина бе побъркана. Че Дона твърде често сменя чершафите. Те винаги бяха чисти. И една нощ през старият, вечен въпрос подскочи в съзнанието му, отеквайки грозно. Кой друг спи в моето легло? Сега май нещата се бяха поправили. По Ако не бяха пустите малини пралини и наближаващото скапано пътуване, това лято щеше също да бъде хубаво за Вик. Може би наистина щеше да се окаже хубаво. Понякога човек успяваше все пак. Не всички надежди бяха на празни. Искаше му се да вярва в това, макар че надеждите му никога не бяха подлагани на сериозни изпитания. Тат изкрещя Дона, а малкият закова на място така, че гумите изкърцаха прибари си тротинетката в гаража. Мамо, о веднага моля те, господинчо. Господинцо, каза тат и се засмя в шепите си. Ти не си си прибрала колата, мамо. Татко ти работи по моята кола. Да, но послушай майка си, Тадър, каза Вик и вдигна вентилатора. След малко идвам. Тат се качи на тротинетката си, подкарвайки към гаража и издавайки някакви силни, протяжни звуци, наподобяващи сирена на линейка. Защо го слагаш обратно? попита Дона. Няма ли да го поправиш? Трябва техник, отвърна Вик. Нямам такива инструменти. А дори и да имах, вероятно щях да ги повредя още повече, вместо да ги оправя. По дяволите! Изруга мрачно Дона и ритна гумата. Тези неща никога не се случват по време на гаранционния период. Пинтото на Дона бе извървяло 35 000 км. Но все пак оставаха още 6 месеца, докато го изплатят, за да стане изцяло тяхно. И това е също като Конституцията, рече Вик, сложи вентилатора на мястото му и завинти гайката. Сигурно ще трябва да я закарам в Саут Перис, докато тате е в детския лагер. Трябва обаче да наема кола, щом тебе няма да те има. Ще ме закарат ли до Саут Перис, Вик? Разбира се, но защо ти е? Закара я в гаража на Джо Кембър. Само на десетина километра е, а и той работи добре. Помниш ли, когато се щупи лагерът на Ягуара? Извади го с варига, оплетена от стари кабели на телефонен стълб, и ми взе само 10 долара. Леле, ако бях отишъл на онова място в Портланд, щяха да ме натоварят като трофеен Елен. Онзи човек не ми харесва, каза Дона. Имам предвид, че беше доста на градус. Защо не ти хареса? Шараха му очите. Вик се засмя. Мила, щом ти си наблизо, как да не му шарят очите? Благодаря, отвърна Дона. На една жена не винаги е приятно да я гледат. Неприятно е, когато усещаш, че те разъбличат мислено. Тя замълча и на Вик се стори, че някак особено се загледа в червеното зарево на запад. После отново погледна към него. Някои мъже те карат да мислиш, че в главите им непрекъснато се върти един и същ филм изнасилването на събинянките и че ти играеш главната роля. Вик изпита странното и неприятно усещане, че Дона пак говореше за няколко неща едновременно. Но той не искаше да се рови в това, когато най-после загърбваше един отвратителен месец. Мила, той сигурно е безопасен. Има си и жена, и дете. Да, вероятно си прав. Каза Дона и скръсти ръце пред гърдите си, обхващайки с длани лактите си, което беше сигурен знак, че е нервна. Виж, рече Вик, аз ще закарам твоето пинто тази събота и ако трябва, ще го оставя там. Става ли? Така Кембър ще може веднага да се залови за работа. Ще изпия няколко бири с него, ще поиграя с кучето му. Помниш ли онзи Сан Бернар? Дона се засмя. Помня дори името му. Той едва не събори тат, докато го ближеше. Не си ли спомняш? Вик кимна. Целият следобед тат тичаше след него и викаше Кулджо, тук Кууджо. И двамата се разсмяха. Понякога се чувствам толкова неловко, каза Дона. Ако знаех как да превключвам ръчно, щях да използвам ягуара, докато те няма. Добре си е така. Ягуарът е малко ексцентричен. Трябва да му говориш. И Вик затвори капака на пинтото. Ах, глупчо, изпъшка Дона, Чашата ти беше вътре. Вик така глуповато се опули, че Дона избухна в буен смях. След миг и той започна да се смее. Горе-долу по същото време Стив Кемп пусна писмото си в пощата, която бе на по-малко от 5 км път. Звезда, звезда, звезда. По-късно, когато съвсем се здрачи и малко захладня, първите светулки започнаха да порят огнени шевове в задния двор, където виклюлееше сина си. По-високо, татко, по-високо. Ако те залюлея толкова високо, ще се преобърнеш, момче. Тогава искам отдолу, татко. Искам отдолу. Вик хвана люлката отдолу и силно тласна нагоре към небето, където тък му се появяваха първите звезди, после изтича назад заедно с нея. Тат пищеше екзалтирано. Главата му отметната назад, косата му развявана от вятъра. Много беше хубаво, татко. Хайде пак. Вик хвана люлката на сина си. Този път отпред и тат се стрелна нагоре в душната знойна нощ. Леля, Еви Чалмърс живееше наблизо и екзалтираните крясъци на тат бяха последното нещо, което чу, докато умираше. Сърцето й не издържа. Една от тънките му като хартия стени изведнъж и почти безболезнено се скъса, както Леля Еви си седеше на стола в кухнята с чаша кафе до едната ръка и дълга цигара в другата. Тя се облегна назад, пред очите й притъмня и някъде далеч Леля Еви чу как някакво дете вика. Замиги се стори, че виковете са радостни, но преди да издъхне, сякаш някой силно, но внимателно я блъсна отзад. Тя си помисли, че това дете вика обхванато от агонизиращ страх. След това Леля, Еви издъхна и нейната племенница би щеше да я намери на ден студена като кафето в чашата до нея, цигарата й превърнала се в фина и крехка тръбичка от пепел, а долното й чене излязло навън от набръчканата й уста, сякаш бе дупка, пълна с човешки зъби. Звезда, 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 Малко преди тат да си легне, той седна за малко с баща си на задната тераса. Вик пиеше бирата си, а тат млякото си. Тате, какво? Не искам да заминаваш следващата седмица. Ще се върна? Да, но тат гледаше към земята и се бореше със сълзите си. Вик сложи ръка върху вратлето му. Но какво, голямото ми момче? Кой ще каже думите, които да изгонят чудовището от килера? Мама не ги знае. Само ти ги знаеш. В този миг сълзите бликнаха и обляха лицето на тат. Само това ли е? Попита Вик. Думите за чудовището. Отначало Вик ги бе нарекал катехизис за чудовището, но тат се затрудняваше с първата дума и тя трябваше да се съкрати. Бяха измислени в края на пролета, когато тат започна да сънува кошмари, да изпитва страх и да се буди нощем. Той казваше, че в килера на стаята му имало нещо. Понякога вратата на килера се отваряла и вътре имало някакво животно с жълти очи, което искало да го изяде. Дона мислеше, че това е последица от книгите на Морис Сендак, къде са дивите зверове. Вик бе споделил с Роджер, но не и с Дона. Тревогата си, чудейки се дали пък тат, не е чул някъде някой объркан разказ за масовите убийства, станали в Касъл Рок и не бе решил, че убийцът, който се бе превърнал в таласъм на града, не се крие в килера на стаята му. Роджер каза, че е напълно възможно. От децата всичко можеше да се очаква. На самата Дона също започнаха да и се привиждат разни неща слез известно време. Една сутрин тя каза на Вик, усмихвайки се малко нервно, че понякога нещата в килера на тат сякаш се размествали. Е, тат ги размества, бе отговорил Вик. Ти не разбираш, бе казала Дона. Той повече не влиза там, Вик, никога. Страхува се. После Дона бе добавила следното. Понякога и се струвало, че килерът всъщност миришел лошо след кошмарите и стрясканията на тат през нощта. Все едно там е имало някакво животно преди това. Разтревожен Вик бе отишъл в килера и бе подушил с нос. В съзнанието му цареше убеждението, че тат ходи на сън и може би уринира в килера като част от някакъв странен сън. Вик не бе усетил нищо, освен миризмата на нафталин. От едната си страна килерът имаше грундирана стена, а другите три представляваха стени, покрити с груба настилка. Дълбочината му беше около 2 метра. В дъното не се криеше никакъв таласъм и там съвсем не беше някаква омагиосана стена. Само където в косата на Вик се омотаха няколко паяжини. Това бе всичко. Отначало Дона бе предложила на Тат да си мисли само за хубави неща, преди да заспи, за да пропъди кошмарите. После му бе казала да се моли преди сън. На първото Тат бе отвърнал, че чудовището в килера открадвало всичките му хубави мисли, а на второто, че щом Бог не вярвал в чудовища, от молитвите нямало полза. Дона се бе я досела. Може би отчасти, защото на самата нея и се привиждаха разни неща в килера на тат. Веднъж, когато бе вътре и закачваше някакви негови ризи, вратата зад нея внезапно тихо се затвори и в следните 30 секунди Дона разтреперана опипваше пътя към изхода, докато най-сетне излезе навън. Тогава тя бе усетила нещо, миризмата на нещо съвсем близо, Знойно и страшно. Беше мирис на нещо примитивно, напомнящо и миризмата на пот, когато тя и Стив Кемп бяха свършили да се любят. Резултатът бе нейното строго напомняне, че след като нямаше чудовище, тат просто трябваше да изпъди от ума си всички тези мисли, да прегърне мечето си и да заспи. Вик или виждаше нещата по-дълбоко, или по-ясно помняше разказите за това, как някоя врата на килера се отваря скрибуцайки в тъмната нощ, като устата на някой идиот дупка в която понякога се чувстваше странно шумолене, а дрехите на закачалките приличаха на обесени трупове. Той смътно си спомняше сенките, играещи по стените през последните четири, безкрайно дълги часове, преди да се пукне зората и скърцането, което може да е най-обикновен домашен шум или, кой знае, може би просто някакво пълзене там. И тъй вик стигна до решението за катехизис на чудовището, или просто думите за чудовището, защото когато си на 4 години много-много не си наясно със значението на някои думи. Както и да е, това бе ни повече, ни по-малко. Едно примитивно припяване, за да бъде окротено чудовището. Един ден, докато обядваше, Вик беше измислил думите, които бяха подействали. За радост на Дона и за нейно разочарование, тъй като собствените й усилия, използвайки познанията си от курсовете по психология, родителски авторитет и най накрая във веждане на строга, безапелационна дисциплина, не бяха дали резултат. Ви ги казваше всяка вечер, изправил се до леглото на тат, сякаш бяха някаква благословия, а малкият лежеше гол в душната нощ, покрит само с един чершав. Мислиш ли, че в крайна сметка това ще му помогне? Бе попитала Дона едновременно развеселена и раздразнена. Тогава бе средата на май и напрежението между нея и Вик бе достигнало връхната си точка. Рекламните агенти не се интересуват от крайната сметка, бе отговорил Вик. Интересува ги само да стане бързо, бързо, бързо. А аз съм добър в професията си. Да, и няма да има кой да каже думите за чудовището. Там е работата. Там е цялата работа. Отвърна тат и избърса сълзите от бузите си, обиден и объркан. Слушай сега, каза Вик. Аз съм ги написал и затова ги казвам по един и същ начин всяка вечер. Ще ги напише с печатни букви на лист, хартия и ще ги залепя на стената в стаята ти. И мама ще ти ги чете всяка нощ, докато мене ме няма. Наистина ли ще го направиш? Разбира се, щом съм казал, така и ще бъде. И няма да забравиш. По никой начин, човече, ще го направя още тази вечер. Тато обгърна с ръце баща си и вик силно го притисна към себе си. Същата нощ. След като тат заспа, Вик влезе тихо в стаята на момчето и закачи на стената с кабърче лист хартия. Постави го точно до календара с чудесата, където тат веднага щеше да го забележи. С големи и отчетливи букви на листа бе написано. Думи за чудовището. За тат, чудовища, бягайте вън. Тук нямате работа вие. Под леглото на тат няма нищо. Там тясно е кой ще се скрие. В килера ли? Никой там няма. Там също е толкова тясно. Отвън зад прозореца пак няма нищо. Вампири, зверове, таласа ми, вие нямате работа тук. Никой не ще пипне тат. И никой не ще го оплаши. И косъм от главата му. Няма да падне. Вие нямате работа тук. Дълго гледа ви клиста върху стената и си каза на ум, че поне два пъти, преди да замине, ще напомни на Дона да чете думите на детето всяка вечер. Тя трябваше да разбере колко важни за тат са думите за чудовището. Когато излизаше, Вик забеляза, че вратата на килера е отворена. Съвсем мъничко. Той плътно я затвори и излезе от стаята. По някое време след това, същата нощ, вратата отново се отвори. Огнени светкавици блеснаха в мрака и върху стените заиграха грозни сенки. Ала тат непробудно спеше. Звезда, звезда, звезда. На следния ден, в 7 и 15 сутринта, микробусът на Стив Кемп излезе на шосе 11 и се отправи към шосе 302. Там той трябваше да свърне наляво, да тръгне на юго-исток и да прекоси щата на път за Портланд. Имаше намерение да остане известно време в МХА Звезда. Звезда Young Men, Хрисън Association, имца, англ, Младежка християнска асоциация. Бележка на преводача. Отпред на арматурното табло на микробуса имаше спретната купчина писма, Адресирани този път не с големи печатни букви, а на пишещата му машина. Машината беше в задната част на микробуса, заедно с целия му багаж. За целта на операцията Castle Rock, Стив бе успял само за час и половина да събере багажа си, включително Бърни Кърбо, който сега дремеше в една котия до задната врата. Стив и Бърни бяха големи пътешественици. Написаните на пишещата машина адреси върху пликовете бяха работа на професионалист. 16 години творческа дейност бяха направили от Стивън Кемп поне един отличен машинописец, ако не нещо друго. Той спря до същата почтенска котия, която бе използвал предната вечер за анонимното писмо до Вик Трентън и пусна писмото вътре. Дори да не бе платил найема за магазина и къщата, Стив като нищо щеше да си замине, ако възнамеряваше да напусне щата за винаги. Ала тъй като отиваше само до Портланд, струваше му се благоразумно да извърши всичко по законния начин. Този път той нямаше нужда да стяга колана, защото зад котията до арматурното табло, в една малка дупка, бяха мушнати повече от 600 долара в брой. В добавка към чека, който написа за найема, Стивън Кемп върна и капарото на всички онези клиенти наели го за по-големи поръчки. Всеки от тези чекове бе придружен с любезна бележка, изразяваща съмнение за причинените неудобства и обясняваща, че майката на Стивън Кемп изведнъж тежко заболяла. Всеки мъжествен американец захапваше въдицата, когато се споменеше болна майка. Тези, с които без ключил договори за работа, можеха да си вземат мебелите от магазина. Ключът е върху перваза над вратата и бихте ли го оставили пак на същото място, моля, след като си вземете мебелите. Мерси, мерси, тралалалала, дрън, дрън, дрън ярина». Щеше да има известни неудобства, но нямаше да има кой знае каква суматоха. Стив пусна писмата в кутията и изпита особено доволство от това, че не си е лъснал задника на показ. Подкара за Портланд и запя заедно с състава Grateful Dead, които тък му изпълняваха песента си Захарче. Вдигна скоростта на 80 км в час с надеждата, че по пътя няма да има много движение, за да може да пристигне в Портланд рано и да се запази място в тенис корта към спортния клуб Мейнски тенис. Общо взето изглеждаше, че денят ще е добър, ако мистер Бизнесмен още не бе получил своята бомбичка в писмен вид, то той сигурно щеше да я получи днес. "Смръдлю", помисли си Стив, и избухна в грамогласен смях.